И да се изправим. Слава да бъде на името Ти, Господи, поклон на святото Ти име, Свята Тройца, един Бог в три лица, Отец, Син и Святия Дух, поклон на името Ти, Отче, Святи и Праведни, Вседържителю, Творец и Господарю на Вселената, събрани сме в името и достоинството на Господ Исус Христос, Твоя единороден и възлюбен Син. Молим Те да погледнеш от нас пред Неговата жертва, през Неговата кръв, да ни приемеш такива, каквито сме, и да ни помилваш, да ни простиш греховете, неправдите, беззаконията, да ни очистиш от всяка неправда, от всяко лукавство, от всяко зломислие. Господи, опази ни, очисти ни, освети ни, защото живееме в тази грешна земя и сме атакувани от противника. Ние Те молиме наистина да ни опазиш от лукавия, да опазиш това събрание от нечестивия, от всяко нечисто влияние. Господи, днес, Иисусе, ще си спомним за Твоите страдания. Помогни ни с Дух и истина да си спомним за Твоите мъки, за Твоите страдания. Да си спомним за Твоята смърт, защото така си ни наредил да помним Твоята смърт. Защото като помним смъртта си, ще имаме страх, за да не попаднем там, където си предупредил цялото човечество, че ще има място, където човеците ще горят в вечния огън, където огънът няма да угасне. Ние Те молим да опази всеки един християнин, който се надява на Тебе от заблуди, от измами, от лъжи, защото се сеят какви ли не заблуди между християните. Не бойте се, не бойте се и с това не бойте се. Може да се съборим, където, да се събудим, където не трябва. Ние Те молим да ни опазиш от хитростите на лукавия, от съблазните, а и самите ние да не служим да съблазим, защото си ни предупредил. Не може да не дойдат съблазни, но горко на този човек, чрез който съблазната дохожда. Господи, помилвай ни, молиме Те да ни ръководиш, молиме Те да опазиш това събрание от всекакъв лъжлив, лъжепророчески, фалшив дух на Антихриста и всякакъв друг магиостически дух. Да се разпръснат враговете на Господ Исус Христос от това място, да се слави името на живия Бог. Молиме Те, Отче Святи, в името на Исус се изпрати Святия Дух върху това събрание. Обещал си ни, че последно време ще изливаш Духа си на всяка твар. Излей Духа си върху всички присъстващи на това място. Докосни всеки един от нас. Изпълни ни, Душе Святи, от темето на главите ни до пръстите на краката ни. Изпълни ни със силата си, Душе Святи. Слава да бъде на името Ти. Господи, помилвай ни, слава Тебе. В Твоите ръце се оставяме и Те молим, Исусе, за Твоята благодат. Твоят мир да царува в сърцата ни и Твоята благодат да действа в живота ни. Благодариме Ти, славиме Ти и Ти се кланяме, Свята Тройце, поклон на името Ти. Амин. Амин. Може да седнете. На дървения кръст, има я само в тия, на дървения кръст. Amen.
смъртта на нашия Спасител. Измъчван, бит, унижаван, заплюван и всичко това издържа за мен и за теб. И трябва да помним Неговата смърт и да се пазим от греха, защото е много хитър лукавия. Моята покойна баба казваше: ни оре дявола, ни копае, само се чуди кого как да се блазни, да се бори, да го подведе да се греши. Трябва да го имаме предвид това, защото хората си въобразяваме, че ние можем. Ние сме нещо и ние можем. И нищо не може да направим без Божията помощ, защото е много хитър лукавия и много хитро действа. И затова Неговата благодат да бъде в сърцата ни винаги. Амин. Всеки ден, както е писано тук, дари ни всеки ден своята благодат. Тая благодат да бъде в нас, за да може да устоява. Иначе следващата, любовта Божия е, пак се говори за смъртта на Исус на Голгота. Исус Христос се знал,
Песен има на небесната проверка и ви питаш има ли на небето проверка. На небето не може да има грешка. На небето не може да се влезне, да влезне човек, който не е за там. Няма как да става. Макар че в притчата за сватбата, нали знаете какво се казва там. Един беше влезнал без сватбарска дреха. И тогава нали, младоженица му каза, как си влезнал ти така тук, без сватбарска дреха? В Близкия изток, когато отиват на сватба, се обличат на специални бели там галабей, бели дрехи, а който няма такава дреха, на сватбата са приготвени такива дрехи и той трябва да се облече с такава бяла дреха. Тая бяла дреха обаче, дядо Стоян Тинчев казва, че Господ трудно я дава.
трудно я дава. Аз имах сън, че е настанал. Небесната проверка е настанала, ти мени наляво, ти надясно, ти наляво, ти надясно, но тя не е на небето, е тук на земята. Тя е на земята. И когато баща ми, нали, Господ му каза да мине надясно, аз ще ги ма, Господи, той не вярва, той не е за там. Ама дойде времето, повярва и отиде там, защото Господ знае какво ще стане. Полето беше пълно с народ надолу към Марци и честих е смета, че това поле може да се събере народ от 8 милиона души. На всеки квадратен метър по човек. Отделени беха около 200 души. И когато аз стигнах, на мене ми казва, ти до кога се колебаеш? До кога се колебаеш? Минава и там надясно. Кога се колебаеш, дали си за там, дали не си за там? И когато влезнах там от преотделените, съдята се върна обратно и каза, един от вас е дошъл тук, без да му е мястото тук. И аз си казах, аз съм. Помислих си, аз съм. И той тръгна към мене, и това, но с него върват двама ангели, и до мене стои един човек, който трепереше, целият така трепереше. Аз го познавам, този човек, той си превинал, и съдята му каза, ти, нали знаеш, че не си за тук, какво правиш? Изхвърлете го, хванаха го и го изхвърлят. Много добър човек беше, но много добър, много учтив, внимателен, със всички хора беше добър. Но му се носеше една слава, нали, да ви прости Господ, ако не е вярно между хората, че е голям женкар. Ти нали знаеш, че ли си за това? И сега има такова учение за, как се казва тия, на различни митарства. Тук небето ще ги проверяват дали са крали. Там ще ги проверяват, а бе изобщо няма да ви проверяват и няма да ни проверяват. Няма да стигнем до небето, ако сме в греха, защото аз го видях това, когато умирах, когато умрях. Огромни тълпи от народ се качват, върват и падат в една бездна. Тълпи от народ. И от този тълпи от народ, нека ме чуе българския народ, един отлита. След много тълпи, още един отлита в небето. И защо е писано в Словото? Ако праведният, не грешника, праведният едвам се спасява. Къде ще си да бе нечестиви? Къде ще си да не нечестиви? И затова бягайте сега при кръста и яжте Христовото тяло и пийте Христовата кръв. Защото имаше една жена, Ана Денева, тя беше приятелка с Людмила Живкова. И когато Людмила Живкова почина, тя я сънувала, че й казала, и аз вярвах, че Исус е Син Божий, но не съм знаела, че такова огромно значение има причастието. А какво огромното значение? Който не яде моето тяло и не пие моята кръв, няма дял с мене. Толкова. Толкова. Ама ние вярваме, ама ние сме учени, ама ние знаем. А знаете, ама ако не ядете Христовото тяло и не пиете Неговата кръв, Неговата кръв не е символа, а Неговата кръв. И в коя глава беше? Шеста. Там казва, когато говориш на тия неща, аз съм хляба на живота, бащите ви ядоха манна в пустинята и все пак избраха. А който яде този хляб, а аз съм този хляб, няма да умре до века.
И вие знаете, че му се подиграваха там. 50 години немаш, Авраам и си видел и така нататък. И след това им каза, аз съм хляба на живота. Който яде моето тяло, има вечен живот. И който пие моята кръв, няма да види смърт до века. Какво казаха учениците? 70-те ученици казаха. Тежко е това учение. Кой може да го следва? Кой може да следва това учение? Миналата господна говорихме за това, че когато двама приятели се побратимяват, те се пускат си кръв, единия пие кръвта на другия, единия пие кръвта на другия и така стават братя, побратими. Защото знаем, че кръв, в кръвта какво има? Душата. Душата. И те стават единодушни, една душа, един дух, когато се побратимяват. И когато пиеме кръвта на Исус, ние трябва да станем един дух с Него. Обаче тук Той дава още нещо по-тежко за човеците. Трябва и да ядем плътта му. Все едно да откапеме един на друг от плътта си. И затова човеците, понеже мислеха, че трябва да ядат плътта му, 70-те ученици. Тежко е това учение. Кой може да го следва и го напуснаха. И тогава Исус се обърна към апостолите и каза, и вие ли ще ме напуснете? Апостол Петър отговори, къде да отидеме? Къде да отидеме, учителю? Ти имаш думи на вечен живот. И така не го напуснаха. И днеска ние ще си спомниме за неговата, за Христовата смърт и ще ядеме неговото тяло и ще пиеме. Ще пиеме, дайте, кажете някоя песен. Неговата кръв. 446. Субтитры создавал DimaTorzok.
se крепим душа. Има едно откровение за нашите събрания, че Святия Дух иска да дава много видения и откровения за това събрание. Хората, които искат да ги употреби, не пазят мислите си чисти. И когато една мисъл минава нечиста през главата ти, не може Святия Дух да говори. Тогава говори и лукавия Дух. Не пазите мислите си чисти. Свети Иван Рилски в неговия завет е записал: пазете се от всякакво зло мислие. Зло мислие. Пазете се от всяка зла мисъл. И когато Господ даде тия неща, ще светне, ще грейне, защото Той ще ни даде некои откровения, ще ни насърчи и ние ще се зарадваме. Слънцето ще грее в сърцата ни. Обаче, ако тъмни облаци и мрачни мисли са ни затиснали и се чудиме как да забогатееме, как да излъжеме комшията, как да се представим за много големи светци, няма как да действа Святия Дух. А Той действа в кого? Смирените и съкрушените духом. И търси някой смирен и съкрушен духом, за да може да го употреби. Да може да го употреби. Кажете още една песен. 88. 88. Има сила. Любимата песен на сестра. Вярваме ли?
Ще има сила в търпението. Сега искам нещо да ви кажа, понеже се получава така, че ми се обаждат милите сестри и казва, бе, брат Петре, цитирам Божието Слово, имам нападения, обаче лукавия не ме оставя на мира. И ние цитираме това Слово. Кръвта на Господ Исус Христос ни очиства от всеки грех. Обаче не се получава. Защо така? Та нима Словото му е слабо. То ни очиства от всеки грех. А ние какво правим? Ние си спинкаме в греха и си повтаряме като лозунги, цитати от Словото Божие. Брат Петър Николов ми разказа за брат Георги от Расник. Има един брат. Той е много мил брат. Той не прави разлика между православни и католици. И там в Расник свещеника го кани да проповядва Евангелието в православната църква. Сега е на 96 години. И онзи ден, както си е лежал, е чул Божия глас. Георги, до кога ще спиш? Ставай и работи. Какво да работа, Господи? От тебе да разнасяш брошурки. А той имал една турба с брошури. Става, взима рейса, отива в Перник на гарата, ама те много. Оттам отива на гарата централна, раздава на хората, оттам на Подуинската, раздава, обикаля и София. 96 годишен! Слава на Бога! Господи, немаш ли по-млади служители? Та 96 годишният дедо Георги трябва да разнася тия брошурки. Нема ли младежи за тая работа? Има, ама те са заети. Те участват в хвалението. Те трябва да се подготвят за хвалението, да се покажат какви големи певци и певици са. А хората, народа ни гине, защото трябва да... А една такава брошурка може да стане начало на съживление в душата на некой човек. Искам това да ви кажа, защото ми се обаждат сестрите и викат, абе цитирам Божието Слово и нищо не става. Ма ти го цитираш, сестро, като както на 1 май, нали, другарите цитират, излезнали с един голем плакат, наредили са там гладните. Какви гладни? Те са грабители. И кажа, искаме труд. И какво беше? Искаме хляб и работа. Е, вие, те нямат ли хляб тия там? Майя Манова нема хляб. И умрела от глад. И работа искат хора. Искаме, знаете ли какво искат? Искате зрелища. Хляб и зрелища. Това иска света. Хляб и зрелища. Това иска. Хляб и зрелища. То е добре да има труд, нали? Хората искат да работят, но ето казват специалистите, че голяма част от хората в България просто не искат да работят. Те искат да живеят само на социални помощи. Да си пият рекейката, да си пият кафенцето и да живеят на социални помощи. Голяма част от хората не търсят работа, а има работа. Защо ви казвам това? Защото много християни са се оградили с такива лозунги. Лозунги. Аз съм свидетел, отивам некъде, нали, имам такива случаи, по стените са написани лозунги. Исусовите рани, аз съм и царен. Бог праща Словото си и то ми царява. Един куп такива стихове, обаче тия хора си заминават един след друг и няма и царени. Защо? Защото това не го живеят. Те са го написали на стените или го декларират, но не го изпълняват. А не говорителите и не читателите и не кои беха? Слушателите, а изпълнителите на Словото ще отидат горе.
на тая проверка. Ма нема, аз съм сигурен, брат Иван, че няма да има там проверка. Проверката е тук на земята. Каква проверка на небето? Когато отишъл един грешник там на небето и той попитал ангелите, Господи, ама тук да нема някаква грешка, вика, аз за тук ли съм? А Господ му казал, тук в небето нема никакви грешки. Никакви грешки нема в небето. Там всичко е точно и истинно. Казвам това, защото ми се обаждат милите сестри, съветват ме. Аз им благодаря за проповедите и за съветите. Ама аз, брат Петре, съм се облекла в Божието всеоръжие. И какво се облекла в Божието всеоръжие? А да видим и как сме се облекли в Божието всеоръжие. Вземете шлема на спасението. Вярвате ли, че сте спасени? Или има едно нещо в вичовърка, ами ако сега Исус дойде, дали се каже хлес в радостта ви или се каже не те познава? Има ли съмнение в главите ви, че ние сме вече? Е сега, в този момент, ако дойде, всички до един тук, отиваме в небето. Облечете правдата като бронен нагърдник. Каква правда? И истината. Препашете се с истината. Препашете се с истината и как живееме ние? В правда ли живеем? Караме се с съседите си. Нека да, нали, тая сестра може да ми се обиди, ама аз говоря истината. Едни сестри, тук даваме им по 4 лева да дойде на църква, защото са безработни. Те пътуват гратис по транспорта и си приберат 4 лева. Е, Господ не види ли? Е, това е истина ли? Ма не само това. Не си плащат за тока, не си плащат за... Ами то няма да платим, я няма да платим. Ама ще платиш. Други не си плащат парното. Трети не си плащат за асансьора, а се возят с асансьора. И това са християни, това са наши брати и сестри. И казват, ние сме се облекли в правдата и в истината. И това правда се събуди. Всеки ден лъжеме, хитруваме, правиме се на много праведни, на много духовни, духовни, и Господ като заговори, и тогава се пащаме за главите и казваме, това Господи, ама аз не знаех. Как така не знаеш? Нали знаеш, че трябва да вършиш правда? Нали знаеш, че трябва да говориш истината? Нали знаеш, че трябва да я говориш? И знаеме сега, че ами нервираме се, като гледаме телевизия. И нямаме време. Ето една лъжа. Да не мога да говорим лъжи. Нямаме време. Ама ние не знаехме кое е добро, кое е зло. Още една лъжа. Как да не знаеш? Адам яде ли от дървото за познаване доброто и зло? Знаеш. А кай знаеш ли кое е добро и кое е зло? Нали знаеш? И кое избра? Да убие брат. Той не знаеш ли, че това е зло? Знаеш. По същия начин и ние. Знаем ли кое е добро и кое е зло? И казваме, Господи, аз съм се облекал Божието всеоръжие. Ама не си се облекал. Защо? Защото не говориш истината. Не си се облекал, защото не вършиш правда. Не вършиш правда. Не си се обул. Не си се обул. Ама аз, вика, държа меча на духа и воювам с него. Какво воюваш? Какво воюваш? Цитираш стихове от писанието, ама те, като ги цитираш, сочат на тебе. Обратно се връщат. Кога ще чуе Господ молитвата? Кога, на кого гледа той? На смирение и съкрушение дух. На съкрушение дух. На смирение дух. На смирение дух. На той, който ще се смири пред Бога и ще извика милост Господи и той ще чуе. Освен това, сега, сърдът се не. Сърдът се трябва да говоря истината, макар че ако двама се съгласим и не се осъмним и поискаме нещо от Отца в името на Исус, Той ще ни го даде. Ако двама се съгласим
И ако двама кръци се съгласат да поискат нещо от отца, и той ще им го даде. И ако двама прелюбодейци се съберат и поискат нещо от отца, така ли го разбирате това слово? Такова ли е слово? Защото се молим и за една душа и време, години минават, тя се оправя добре, по-добре, по- и защо? Защо Господ съвършенно не я е царял? Защо? И аз се моля, защо Господ? Защото баба й, майка й, сестра й, всички са да не кажа думата. А Бог я казва. Всички са такива. И те питат, ама ходят на църква редовно. Защо сина на тая сестра? Ами защото тя е такава. Как да й цира сина? Няма да стане. Как да й цира дъщеря? Няма да стане. Защо? Защото не сте се покаяли. Защото майките и бащите не са се покаяли. И задачата на Бога затова ги държи и дъщерите ми, синовете им, за да се покаят родители. Защото той знае какво значи вечност. Ние не го знаем. Ние си го говориме, така говориме, нали, през вечността, нали, какво ще бъде. И да отидеш през вечността и да гориш вечен огън. Да гориш вечен огън. Говоря го за майки и бащи. Когато имат такива, ето сега, вие знаете, че се молим, тук една рускиня идва за любовта. Бащата е повярвал, майката не е повярвала и той, защо Бог не го изцеря? И защото иска и тя да повярва. Защото Бог иска да спаси тоя дом. Чрез това страдание на чадото. Защото той най-добре знае как да стане, така че да го заболи човека и да се обърне. И детето му страда, и той не се кае, и тя не се кае. И защо, Господи, защо ние се молиме и викаме, и вие се молите, па нема резултат. Ами за това, защото не се поправяме. Защото не се поправяме. Господ иска да застанем на Неговата страна, ако сме християни. За Йонка 5 годишна боледува често от есента насам непрекъснато. Горни, дихателни пътища, гърло, хреми, лекарства не дават резултат, но Господ може. Да, може. И аз знам, че може. Родителите тук ли са? Майката тук ли? Няма ги. Може Господ? Аз знам, че може. Ами иска родителите да извикат към Бога. Защото ние чуваме за някой болен и го носите тук, пишете писма и казвате, бе, моя кожи е тежко болен от рак, моля ви се, молете се за изцеление. Ми няма да стане. Защо? Ми, защото това е смъртен грах. Извършва ли смъртен грах този човек? Или родителите? Да се покаят. Ама Бог може да го изцери. Аз знам, че може. Но той има условия. За всеко 33 000 благословения има в Библията. За всяко едно благословение от тия 33 000 има 33 000 условия, разберете ли. За да получиш благословението има условия. А не само да декларираш. Само да кажеш, Господи има 33 000 обещания, дай ми ги тия 33 000 на мене. Нема да ти ги даде. Защо? Защото не си се покаял. Защото не си се покаял. Ама аз съм се покаял. Гневиш ли се на хора? Гнева са. Караш ли си с комшиите? Караш. Ходиш ли на ходжа там да ти... Еми, един път ходих там заради детето. Ходиш ли на врачка? Ходиш ли? Ходиш. Ами ходиш. И оттам идват проблемите. И ние искаме тия деца Бог да ги изцели. Искаме тоя народ. Болни са, пълни са болниците с болен народ. Обаче, какво става? Няма и царение. А когато стане едно изцерение, така правят лекарите, че сменяват диагнозите, веднага сменяват диагнозата, че той все едно не е бил болен. И като сменят диагнозата, болестта се връща и човекът умира. Защо? Защото изцерение не иска да свидетелства за Бог. Какво казва апостол Павел?
Защото като познаха Бога, не го прославиха. А сърцето им се заблуди. Ние ще се молим за всичките тия нужди, но сега, тъй като ще говорим за... А и брат Димитър, добре дошъл, ще ни послужи. Ще прочетем за тия събития. Нема да говоря, а ще чета. Седете, не ставайте, ще четеме, тия неща ще ги прочетеме, ако някой иска да става. В първия ден на празни безквасници пристъпаха учениците към Исуса и му рекоха: «Де искаш да ти приготвим да ядеш Пасхата?» Той рече: «Идете в града у еди кого си и му кажете: Учителят казва: „Времето ми наближава, от тебе ще правя Пасхата с учениците.“ Учениците направиха както им заповяда Исус и приготвиха Пасхата. А когато се свечери, той седна на трапезата с 12-те ученици. И когато ядяха, рече: «Истина ви казвам, един от вас ще ме предаде.» Те се много наскърбиха и всеки от тях почна да го пита: «Да не съм аз, Господи?» А той отговори и рече: «Който топна с мене блюдото, той ще ме предаде.» Впрочен син човечески отива, както е писано за него, но горко на оня човек, чрез когото син човечески ще се предаде. Добре щеше да бъде за този човек, ако не бе се родил. А Юда, който го предаде, отговори и рече: «Да не съм аз, Раби?» Исус му отговори: «Ти каза.» И когато ядяха, Исус взе хляб и като благослови, преломи го и, раздавайки на учениците, каза: «Вземете, яжте, това е моето тяло.» И като взе чашата и благодари, даде им и рече: «Пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, която за мнозина се пролива за прощаване на греховете.» И така, ще продължим по-натам с залавянето и мъките на Господ Исус Христос. След молитвата в Гециманя, Исус влиза с учениците си и отива при потока Кедрон.
дето имаше градина, в която влезе сам той с учениците. А това място знаеше Юда, който щеше да го предаде, защото Исус често се събираше там с учениците си. Тогава Юда, като взе една чета войници и слуги от първосвещениците и фарисеите, дохожда там с фенери, светила и с оръжие. А Исус, знаеки всичко, каквото щеше да стане с него, излезе и им рече: «Кого търсите?» Отговориха му: «Исуса Назорея». Исус им каза: «Аз съм». С тях стоеше Юда, който го предаваше. И като им рече: «Аз съм», те се дръпнаха назад и паднаха на земята. Пак ги попита: «Кого търсите?» Те рекоха: «Исуса Назорея». Исус отговори: «Казах ви, че съм аз, и тъй. Ако мене търсите, тях оставете да си идат». За да се сбъдне словото, казано от него: «От ония, които си ми дал, никого не загубих». А Симон Петър, като имаше нож, измъкна го, удари слугата на първосвещеник и му отсече дясното ухо. Името на слугата беше Мал, но Исус рече на Петър: «Тури ножа в ножницата, да не изпия ли чашата, която ми е дал Отец?» Тогава четата и хилядникът и слугите юдейски хванаха Исуса и го вързаха и отведоха го първо при Ана, защото той беше тъст на Каяфа, който през нея година беше първосвещеник, а Каяфа беше он, който бе дал на юдеите съвет, че е по-добре един човек да загине от народа. Ще прочетеме още от Марка. А първосвещениците и целият Синедрион търсеха свидетелство против Исуса, за да го умъртвят, и не намираха, защото мнозина лъже свидетелствуваха против него, ала тия свидетелства не бяха еднакви. И някои станаха и лъже свидетелстваха против него, като казвах: «Чухме, че той говори, че ще разруши този ръкотворен храм и след три дни ще съзида друг неръкотворен». Но и това тяхно свидетелство не беше еднакво. Тогава първосвещеника застана посред и попита Исуса, казвай: «Нищо ли не отговаряш? Какво свидетелствува тия против тебе?» Но той мълчеше и нищо не отговаряше. Първосвещеникът пак го попита и му рече: «Ти ли си Христос, синът на благословения?» Исус му рече: «Аз съм. И ще видите Сина човечески да седи отдясно на силата и да иде на небесните области». Тогава първосвещеникът, раздра дрехите си, каза: «Каква нужда имаме вече от свидетели? Чухте богохулството, как ми се струва?» И те всички признаха, че заслужава смърт. И някои почнаха да плюят върху му, да му закриват лицето и да го бият, и да му казват: «Проречи!» И слугите му удряха плесници. Веднага заради първосвещениците, със стареите и книжниците и целия Синедрион направиха съвещани, и като вързаха Исуса, отведоха го и го предадоха на Пилата. Пилат го попита: «Ти ли си юдейският цар?» А той отговори и му рече: «Ти казваш». И първосвещениците го обвиняваха много неща. А Пилат пак го попита и каза: «Нищо ли не отговаряш? Виж за колко работи свидетелстват против тебе». А Исус нищо вече не отговори. Тъй че на Пилата беше чудно. И на празника той им пускаше по един затворник, когато бяха изпросили. Тогава беше затворен някой си на име Варава с бунтовниците си, които във време на бунт бяха извършили убийство.
И народът извика и почна да моли Пилат да направи както им правеше винаги. А той му отговори и рече: искате ли да ми пусна юдейския цар? Защото знаеше, че първосвещениците го бяха предали от завист. Но първосвещениците възбудиха народа да иска да им пусне по-добре Варава. Пилат отговори пак и рече: какво искате да сторя с тогова, когото вие наричате юдейския цар? Те отново закрещаха: разпни го! Пилат им рече: так какво зло е сторил той? Но те още по-силно закрещаха: разпни го! Тогава Пилат, като искаше да угоди на тълпата, пусна им Варава, а Исуса бичува и предаде на разпятие. Войниците пък го отведоха вътре в двора, сиреч в преторията, и събраха цялата чета войници и му облякоха багреници, и като сплетоха венец от търни, наложиха му и почнаха да го поздравяват: радвай се, царю юдейски! Па го биеха по голяма, по главата с тръст и го заплюваха и коленичайки кланаха му се. След като му се наприсмиваха, съблякоха му багреницата, облякоха му неговата дреха и го поведиха да го распнат. И накараха някого си Симона Киренееца, баща на Александра и Рупа, както минаваше навръщане от полето, да носи кръста. Заведоха го на мястото Голгота, което значи лобно място, и даваха му да пие вино със смирна, ала той не прие. Оние, които го распнаха, разделиха дрехите му, хвърлиха жребия, както кой какво да вземе. Беше третия час и го распнаха. Имаше надпис за вината му: цар юдейски. С него распнаха двама разбойници, един е от дясно него, а други от ляво. И се спъдна писанието, което казва: и към беззаконници бе причислен. Минувачите го хулеха, като клатеха глава и думаха: уа, ти, който разрушаваш храма и в три дни го съживждаш, спаси себе си и слез от кръста. Също първосвещениците и книжниците се присмиваха и думаха помежду си: други спасяваше, а себе си не може да спаси. Христос, царът Израилев, нека слезе сега от кръста, та да видим и да повярваме. Хулеха го и распнатите с него. А на шестия час настана тъмнина по цялата земя до деветия час. И на деветия час извика, Исус извика с висок глас: Елои, Елои, лама савахтани, което значи: Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Накол стоещите там, като чуха, казаха: ето, вика Илия. А един се затече на топи гъба с отец и като е надяна на търст, даваше му да пие, думайки: почакайте да видиме дали ще дойде Илия да го снеме. А Исус, като издаде висок глас, издъхна. И храмовата завеса се раздра на две, отгоре надолу. А стотникът, който стоеше срещу него, като видя, че той след като извика, тъй издъхна, каза: наистина той човек е син, бе син Божий. Той човек е бил син Божий. Имаше там и жени, които гледаха отдалеч, между тях бяха и Мария Магдалина, и Мария, майка на малкия Яков, и на Йосия и Соломия, които и тогава, когато беше той в Галилея, вървяха под Ире му и му служиха. И много други дошли заедно с него в Йерусалим. И когато вече мръкна, понеже
беше петък, сиреч срещу събота, дойде Йосиф Ариматейски, виден член на съвета, който и сам очакваше Царството Божие, дръзната влезе при Пилата и помоли тялото Исусово. Пилат се почуди, че той вече е умрял. И като извика стотника, попита го дали отдавна е умрял. А като узна от стотника, даде тялото на Исуса. А Йосиф като купи плащаница с него, та го оби плащаницата и положи в гроб, изсечен в скалата, и привали камък върху вратата гроб. А Мария Магдалина и Мария Йосифова гледаха де го положи. Амин. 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 Може да седнете. И четиримата евангелисти говорят за смъртта на Исус, говорят за мъките му, за страданията му. Ние няма да ги четеме всичките. На Велики четвъртък Православната църква извадила всички тия отделни пасажи и се четат на Велики четвъртък така наречените 12 евангелия. Не са 12 евангелия, а пасажи, 12 пасажи от различните евангелия за съденето, за предаването и за смъртта на Господ Исус Христос. Исус направи всичко възможно, за да се спаси Юда Искариотски. Защото са ми казвали на мен: Твоя учител и Твоя Господ, защо не спаси един от учениците си? И ние днеска прочетахме. Какво направи Исус, когато беше на Елеонския хълм и влезнаха в градината при потока Кедрон? Юда знаеше това място и доведе първосвещениците и хилядника, за да го арестуват. И още преди да дойдат до него, Исус излезна напред и каза: Кого търсите? Исуса Назарянина. Аз съм. Аз съм. И като каза аз съм, те се дръпнаха назад и паднаха. Паднаха. Само от думата аз съм. И втори път ги пита: Кого търсите? Исуса Назарянина. Казах ви, че съм аз. Ако мене търсите, оставете ония да си отидат. Оставете ония да си отидат. И тогава Исус, нали, пристъпи към него и го предаде с целувка, а Исус го попита, това Юда пристъпи към Исус: Юдо, целувка ли предаваш учителя си? Той трябваше да разбере, че всичко знае. Нашия Господ знае всичко. Той знаеше, че той отиде и поиска 30 сребърни. Той предупреди, когато Исус беше на тайната вечеря: Един от вас ще ви предаде. Човешкият син отива, както е определено от писанието, но горко на човека, чрез когото се предава. По-добре за него да не се е раждал. Такова ще бъде неговото осъждение. И въпреки всички тия предупреждения, той отиде и го предаде. Той отиде и го предаде. Можеше ли Юда да се спаси? Можеше, ако беше се опомнил. Сега, можеше ли Юда, след като беше отишъл при първосвещениците и беше казал: Какво ще ми дадете да ви го предам? 30 сребърни. Можеше ли след това Юда да коленичи и да се моли на Бога и да каже: Господи, помилвай ми, благослови ми и
Направи това или онова. Ами няма как да стане. Може ли днес някои атеисти, които са върли врагове на Исус, които мразят Господ Исус? Ако има Бог, ако има Бог, нека да направи еди какво си. Няма да го направи. Няма да го направи. Те приличат също на тия, които казваха, ако си син Божий, слез от кръста. Няма да ги чуе. Това е заблудата на много човеци, които наричат себе си християни. Наричат себе си християни. Обаче действително са слуги на духа на Антихриста. Те са врагове на Христос. Сега имаше някакво предаване, дай Боже да почнат тия предаване по 7 дни. Сестра ми се обади, има такова предаване. Пастира на 50-та църква с още един атеист. Науката и религията. Науката и религията. Религията, църквата, дали е против науката? Църквата не е против науката, защото цялата тази Библия е една наука. Това е наука. Наука за душата на човека, за спасение на човечеството. И не може да бъде Господ против науката, защото Той дава знания. Той дава мъдрост на хората. Той дава знания. Но хората с лека усмивка и с ирония говорят за Исус, че Той не е съществувал, че Той е бил един слаб, немощен мъченик, който се оставил вместо да вдигне бунт, вместо да вдигне революция и да избави Израил от римското робство, се оставил да го разпънат. Добре, че се остави. Добре, че се остави да го разпънат. Защото ние с вас нямаше да се познаваме и нямаше да имаме никаква надежда за спасение и за вечен живот. И сега се връщам на думите, които казах, на защо Господ не чува някои молитви на наши брати и сестри. Ами защото ни липсва послушание. Ние не сме послушни на Словото Божие. Ние го цитираме като лозунги, обаче не го изпълняваме, не го слушаме. А апостол Павел пише в посланието към Филипяните ли беше, брат Куличев може да ви поправи ефесяните, мисля, че филипяните, а той стана послушен. Послушен до смърт. Послушен до смърт, за да изкупи нас. И като филипяните. Какво? Послушен до смърт заради мене. Заради мене стоя там на кръста разпънат. Можеше ли? Той каза на апостол Петър. Кво каза? Мислиш ли, че не мога да кажа на отца ми изпрати 12 легиона ангели? Какво щеше да стане тогава? Земята щеше да изгори. А как ще се изпълнат писанията? Как ще се изпълнат? Какво ни пречи на нас, християни? Точно това. Послушание. Послушание. Да сме послушни на Божието Слово. Децата не слушат родители. Жената не слуша мъжа. Мъжа не слуша начало. Работниците не слушат ръководители. Никой никого не слуша и всички викаме. Господи, защо българите сме на последно място по жизнен стандарт в Европа? Ами защото сме непослушни. Защото сме непослушни. Защото сме непослушни. Съжалявам, че обаждате ми се по телефона. Млади момичета на 20 години препират се по телефона с мене. Аз съм на годините на дядо им на 80 и те искат да ме убедят, че те са прави. Че те са прави. На всяка цена трябва да се съгласят. И няма да се съгласят. Няма да се съгласят. И нека сега, когато ще пристъпим към кръвта и тялото на Исус, послушни ли сме на Господ Исус Христос? Послушни ли сме? Или искаме да се изпълнява нашата воля? Или ние имаме своя воля, която искаме да я наложиме?
да я наложиме на мъжа си, на жена си, на съседа си, да си налагаме волята. Какво правеше Исус? Мълчеше. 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 И сега, нека да си спомниме за тия неща, когато сме били непослушни. Непослушни на родители, непослушни жени на мъжете си, непослушни мъже на ръководителите си и ще видите, че винаги в такива моменти ние сме губели. Ние сме губели. Аз имам един случай, бех командирован в Одеса и бех на едно малко разстояние до асфалтирана улица, но беха стоварили там един тритонен електрокар в една нива и моя началник ми каза: не карай през нивата, а иди тук към слога, тук ще си измъкнеш по-лесно. А кой бе? Сега като го настъпа, ще изсмъркна за нула време. И като го настъпих и стигнах на един метър до асфалта и заорах там в нивата и потънах в нивата. И се обърнах към моя началник и казах: това е когато работника не слуша началника, до тук стига. Затъва! И съм го запомнил за цял живот. Затъваме, когато сме непослушни. И затова не ни върват работите в България, защото сме непослушни. Оттам идват проблеми. Какво каза Господ на апостолите? Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не вярва, ще бъде осъден. Това е заповедта на Исус към всеки християнин. Правиме ли го? Работиме ли? Казваме ли на некой човек през тая година, от нова година до сега? Казахме ли на един човек: аз съм християнин, да знае, че има Бог, да знае, че ще има съд, че човечето се изправи пред Божия съд? Казахме ли на някой? Да. Браво. Да. Няколко са казали. Но аз мисля, че трябва да последваме примера на брат Георги, 96 годишният брат Георги. Здрав на 96 години. Ама е станал и вземал торбата с брошурките и ги е разнесал по гарата и така нататък. Ние имаме мирни договори, имаме други брошурки, има хора, които от един такъв мирен договор може да повярва. От едно изречение може да повярва. От това аз съм християнин, когато разговаряш с такъв човек. Но по-добре е, както каза това брат Лилиан, да проповядваме, беше казал някакъв католически свещеник, да проповядваме всеки ден на хората, като понякога употребяваме и думи. Разбрахте ли какво казва този католически свещеник? Да проповядваме на хората, като понякога употребяваме и думи. Как? Като добрия самарянин. Виждаме около нас хора наранени. Те е необходимо да има кръв от раните. Може да има други рани. Наранени има много хора около нас, които чакат да им кажем две думи. Да ги насърчим, да се молим и за тях. Нема какво да повтаряме тия неща, вие ги знаете, много пъти сме ги говорили, това, което прочетохме. Пилат се опитваше да спаси Исус. И сега се сърдат евреите и казват: това не е вярно. Не е вярно. А свещениците надумаха народа: пусни ни кого? Исус ли? Варава. Искаме Варава, който беше извършил убийство. А според Моисеевия закон, Бог мрази ония съдии, които оправдават виновни и които обвиняват невинни.
или осъждат невинен човек. Така че задачата на съдята е много сериозна и много отговорна. Много отговорна. И какво направиха тия свещеници с фарисей, садукей? И какво направи и Пилат? Не намирам никаква вина в този праведник. И по-натам пише. И предаде го да го бият. И в Йоанна каза, какво беше там. Също казва. И Пилат го би. Като е праведник и не намираш никаква вина, защо го биеш? Защо го биеш? И няма да може да се оправдаеме, когато и ние сме такива свидетели, като тия хора, които викат разпни го. Нашия народ има грехове да изкупува, защото народа е викал също като еврейския народ. Когато са осъждали Никола Петков пред съдебната палата, са крещали и са викали смърт. Когато съдеха, аз помня, Трайчо Костов, събираха работници, събираха и пращаха студенти, ученици там пред народната, тази съдебната палата да крещат смърт, смърт на Трайчо Костов. И сега вика ви, защо, Господи, тая градушка, та ние сме невинни. Ама защо стават тия наводнения, та ние сме невинни, ми нали искахте смърт. Смърт на тоя, смърт на оня. Обичаме израелския народ и му съчувстваме и се молиме за еврейския народ и ще продължаваме да се молиме, но те трябва да си признаят този грех. Разпъването на Исус и освобождаването на Варава. Макар че евреите читат, че Варава не е убиец, не е престъпник, той просто е революционер, който е възстанал срещу римляните, убил някои римляни. Както и ние може така да мисли. Но Пилат се обърка и се оплаши, когато го заплашиха първосвещениците, че той не е приятел на кесара, ако освободи този юдейски цар. Какво правеше Исус? Мълчеше. Мълчеше. На мене ли не отговаряш? Аз имам власт да те пусна и да те осъдя. Ти не би имал власт над мене, ако не би беше дадено отгоре. Ти не би имал власт над мене. Господ беше допуснал тая власт на Пилат. Господ беше допуснал всичко това да се изпълни. И Господ беше допуснал и той да бъде предаден. И той направи всичко възможно Юда да се покая, но Юда не се покая, а се само разкая. Хвърли сребърниците, предадох невинна кръв, отиде и се обеси. Има много хора, които се самоубиват и в България крият ги, не казват колко са, но изпуснаха се по-миналата година да кажат, че около 1000 души се самоубият в България. Защо става това чудо? Тия хора какви са да се самоубиват? Те християни ли са? Те новородени ли са? Те кръстени ли са? Съмнявам се. Някой от тях може да са такива, но са много, много от тях са нито кръстени, нито новородени, нито простени. И затова посягат на живота си. Вместо това четат заблудителните книги, може би и следващия път Димчо донесе ли ги тия. Още Иоанн, дай ги. Иоанн Кръстител, Иоанн Кръстител. Йоан Кръстацки, някой ми питат, а бе, защо го цитираш, той Йоан Кръстацки?
Ами защото много ми харесва Йоан Кръщавски това, което е писал. Което е писал, и то се отнася за нас. Сега за нас, християни. Не за некоя, защото той е миналия век е живял. О, колко старателно дяволът и светът засява плевелите си с плевелите си Христовата нива, която е Църквата Божия. Вместо Словото Божие усърдно се сее светско слово, суетно слово. Вместо храмове светът е изобретил свои храмове. Храмове на светската суета, театри, циркове, клубове. Вместо свети икони, които светолюбците не приемат, а в света съществуват рисувани и фотографски портрети, илюстрации и разни други картини. Вместо Бога и светиите в света почитат до обожаване своите знаменитости. Литератори, актьори, певци, художници, ползващи се с обществено доверие и уважение до степен на благоговение. Горките християни съвсем са отпаднали от Христа. И когато ние го говорим е това, Много сте крайни. Пълни са библиотеките на християни точно с такива знаменитости. И аз ми повтарям, какво ще ви научат тия писатели, които са се самоубили? Какъв дух носят? Те дух носят на самоубийство в себе си и в книгите си. И ги повтарям, защото ме буди там един служител на градско управление на МВР, го питам, кажи ми, Маяковски, Есенин, Блок, Шолоков, Веселин Андреев, Пеню Пене, Хемингуей и други. Тия хора са се самоубили. На какво ще научат народът? На какво ще го научат? Ще му тълпат този дух на самоубийство. Той е дух на самоубийство. И той е дух се промъква в църквата. Как се промъква? Ами, по всякакъв начин, светският дух се опитва да направи църквата естраден театър. Не сърдат се, отивам на църква, гледам, хубави момичета се наредили отпред, пред авона. Какво е това? Божи храм. Така ли се стои пред вечно съществуващия, пред Твореца и Господара на Вселената? Или музикален театър, или пък е такъв сатиричен театър. Сатиричен театър, казвам го, това съм го чул на сън. Това църква ли е? И аз казвам, да, Господи, църква е. А в този момент пастира говори и църквата се залива от смях. Повече прилича на сатиричен театър. И се излиза. Повече прилича на сатиричен театър. Е, има и други театри. Има и оперни театри, има такива. Сега ще кажете, вие сте много така скапаци, това са ми го казвали много хора. И какво ще научиш ми там? Ще бъдем научени на такъв виш светски морал. И този светски морал виждаме на къде води целия свят. Ще ви прочета още няколко места, да видим какво.
А вие питайте себе си дали сме намираме там. Къде е сега домашното четене на боговдъхновения псалтир, внушаващ толкова голяма вяра в Бога, такова крепко упование на Бога, при изкушение, при болести, беди, скърби, такава пламенна любов към Бога? Къде е четенето на боговдъхновените псалми, което бе любимото четиво на предците ни, не само от не само от простолюдието, но и на болярите и князете? Няма го. Затова в мнозина няма вяра. Християнската надежда и любов към Бога и ближния, а има безверие, отчаяние, омраза. Няма пламенна любов. Няма чистота на нравите. Няма дух на съкрушение за греховете и умиление. Няма правда, мир и радост и в Светия Дух. Повечето християни са проникнати от духа на света, от духа на вестниците, списанията и общо на светските писатели, които сами на свой ред са проникнати от езически, а не от християнски дух, на отричане на боговдъхновеността на свещеното писание и превъзнасяне на самите себе си, на гордия си надменен разум от дух на житейска суета. И малко и от това е писано преди 100, около повече от 100 години. Не се облича и по мелодичните звуци на инструмента или на гласа, а по въздействието им върху душата или по думите узнай какъв е духът им. Ако звиците навяват в душата ти тихи, целомъдрени, свети чувства, слушай ги и храни с тях душата си. А ако чрез тях душата ти си вливат страсти, престани да ги слушаш и свърли и тялото и духа на музиката. Амин. Каква музика слушам? И сега, вие сте много крайни. Не изсвърляйте тия дискове на рок музикантите. Какво правят тия дискове? Вие удоволствате ли се от тая музика? Удоволствате ли се от тия, които приканват младежите да отхвърлят Бога, да взимат наркотици, даже ги да хвалят Сатана, да величаят дявола? И това стои в домовете, в библиотеките на моите мили брати и сестри. И казват: в раните на Исус аз съм изцерена. Брат Петре, що не се получава? Как се получава? Тук дявола е в твоя дом. Пълно е с богохулна литература, пълно е с музика, която хвали дявола, и ти искаш да се получи. Абе, очистете домовете си, бе. Колко пъти брат Димитър е казвал от Амона: пролетно почистване, започвайте да очиствате домовете. Пролетно, есенно, почиствайте домовете си. Но няма да се получи. Защо? Защото напочите тук еди кой си убиец и престъпник. Напочит. Напочите в твоя дом. И брат Димчо казва там на едно момиче: защо си ги наредила тия там Нерон, тия убийци, които са избивали? Ама това, вика, е литература, ама това е, нали, велики художници са ги рисували и така нататък. И той ми пита мен: представаш ли си, брат Петре, че сме вече на небето и Господ ми дава на мене една стая и аз си нареждам в стаята Ленин, Сталин, Цицерон, Нерон, Иисус влиза. Какво правиш тук? Какво прави? Какво е това? Какво е това? Има много такива
как се казва, гоблени. Гоблени, влизаме в някои домове, гоблени. Разпанала се гола жената. Ама вие християнини сте, ами това какво е настана? Ама това е много скъп гоблен. Ама това ли е твой Бог? Това ли е твой Бог? Тялото, плътта. Ама защо Бог не чува? Ама как да чуваме? Ние не сме се покаяли. Ние говорим и за отношенията ни с хората. Наистина, трябва да няма да се огледаме, да видим, да няма човек, който да сме във връжда с него. Понеже ме попита един брат по телефона, една жена там, той нещо било е решено, той като началник е трябвало да я уволни и е уволнил. И сега той иска прошка, но тя не му дава прошка. Или пак мрънка нещо. Доколко зависи от вас. Живейте в мир, но нема да можем да живеем в мир с антихристи. Не може. Защо? Защото във вас е Христовият дух, а в тех е духа на антихриста. И когато се срещнете, те не могат да се търпат. И затова не се очудвайте, че с някои хора няма да бъдете в мир. Все пак ние трябва да си направим сметка за себе си, къде се намираме, какво четеме, каква литература четеме, която оборва, да видиме какво ще каже еди кой си да обори писанието. И по този начин лукавия ни вкарва една хитра мисъл, пробутва ни в нас една мисъл да се съмняваме в Божието Слово. Всеки за себе си да се отговори, четеме ли го или вече сме го прочели. Четеме ли вечер преди да си легнем да прочетеме. Сега има много хубави брат Енчо, нали, сега поздравявам го за това, което пише в, не знам, четвъртата или третата беше, за грабването. Не може да има две грабване. Педесятна църква проповядва, че ще има едно грабване и там ще бъдат грабнати кръстените Святия Дух, а избраните ще останат тук. И след това идва Исус и грабва църквата. Нема две грабване, има едно грабване. И сега някои братя там казват, абе май брат Енчо Тодоров и той века нещо прави отстъпление там и говори за едно грабване. Ами едно е грабването, нема 100 грабване. И то пише, прочетете 13 глава, внимателно, 13 глава от Марка. Когато нема да може да се диша и Господ казва, нема, ако не съкрати Господ, ните няма да се спаси нито една плът. Няма да може да се спаси. И заради кого? Избраните ще съкрати дните. И тогава ще заповяда на ангелите си да отидат в четирите краища да съберат неговите и така да бъдат грабнати. Тогава. Кога е това тогава? По време на големата скръб. А проповедниците на първото грабване казват малко преди да настане голямата скръб, ето Исус ще дойде, ще си грабне своите си, те ще стоиме там некъде и ще гледаме от някоя комета какво става на земята. Ама нема да стане така, защото не е библейско. И когато държиме това учение и когато говориме на моите брати и сестри, че не е правилно това учение, те ни се сърдат. И вика, ти си против 50-ния съюз. Не съм против никакъв съюз. Не съм против никого. Аз ви казвам, не дейте да държите това учение, защото това е една неистина. Исус ще дойде, ще грабне своите си, а избраните ще ги остави тук да се мъчат. Ми нема да стане тук. Как ще стане? Ама това ми казват един пастир, ето Димчо да ви кажа. А избраните, вика, ще останат тук. Исус ще грабне църквата, а избраните ще стоят тук.
Също така тия неща, които ние говорим и тук, за братята на Исус, за сестрите на Дева Мария, за други неща, това са неистини. И когато вие ги говорите и казвате, това не е важно, всичко е важно. Ама всичко е важно. Това слово не трябва да се изопачава, защото това е задачата на светския дух, да каже. Толерантност. Толерантност към Юда Искариотски, толерантност към еретиците, толерантност. Ама писанието не казва толерантност, писанието казва, като говориш един, два пъти, три пъти с един еретик, отстрани се от него и не се занимава и с него. Нека да държим чистото учение. Аз ви казвам, нема да станете много духовни, дори да завършите 10 библейски университети, защото хората, които ги учиха, виждам, че се връщат малко разочаровани и завършили са ги и казват, сега какво да ви кажа? Разговарям с хора, които учат в богословския път и техни учители им казват. Ами вика, Мойсей е знал, вика, че пред Червеното море има някакъв брод там. И ги е превел пред брода. И става един студент и казва, добре, като ги е превел пред брода, защо египетските колесници се изпотрошиха и се издави? Ами защото, вика, египтяните не са знаели брода. Не са знаели брода. Е, той е учител в богословския факултет. Той какъв е, християнин ли? А той е антихрист, бе, хора. Той човек е антихрист. Той не вярва в никакви чудеса. Некаква комета паднала от небето и се ударила в Алпите. И оттам рекуширала, запалила се, рекуширала, паднала в Содом и Гомор и изгорела Содом и Гомор. И това указаха два дена по телевизията, преди да падне този самолет в Алпите. И той не рекушира. Самолета не рекушира и не отиде в Содом. За да им покаже Господ къде сте тръгнали. Рекушира. Ама ти си против науката. Не съм против науката, ама против лъжовната наука. Казва апостол Павел, не вярвайте на възраженията на лъжовната наука, не на истинската наука. Защото истинската наука е това, което тук четохме. Псалмите, писанията, Библията, ето е. Истинската наука. А ние не сме против химията, защото тук виждаме една химичка. Нали, ние не сме против химията, ама кой даде на Менделеев таблица? Бог. На сън му даде Менделеевата таблица. И Бог е дал откровения и закони и на Нютон, и на Паскал, и на други, които благодарят на Бога и казват, аз само съм го открил, ама Бог ми го е показал, но Бог го е сътворил този закон. Нютон не е сътворил закона, а само го е разбрал и го открил. Бог му е просветнал. Освен това, ние не сме против науката, защото Христовите последователи се наричаха ученици. И ние сме ученици. И сега ми се обади вчера Нора и казва, сънувала, че била ученичка, трябва да се яви на някакъв изпит и не знам какво там на изпита, какво отговорила, но като отишла там на изпита, си загубила чантата. И ми пита, какво значи тая, каква е тая загуба? Загубила си греховете и грижите. Това си загубила. Торбите, чантите, това ги влачиме като дисаги и само мислиме какво ще стане, какво ще бъде утре, какво ще направим. И Господ иска да ги оставиме.
Оставете ги, не мислете за утрешния ден. Освободете се, не мислете за утрешния ден. Той ще мисли, ще промисли за утрешния ден. Оставете се в ръцете му. Ама ние се оставаме в ръцете му, ама пак почваме сега. Ама утре какво ще ям, какво ще пия, какво ще купувам, откъде да го купа и продължаваме. Аз сме се оставили в ръцете му. Трябва да си оправим отношенията един към друг. Да се освободим от всякакво зломислие, за да можем да бъдем употребявани от Господ Исус Христос. Защо? И аз се почудих, като чух за брат Георги от Ръсник. Господи, та нема ли млади хора? Защо не го употребяваш? Но защото брат Георги е пълен с любов към всички хора. Пълен с любов. 96 годишен. Той не пита ти католик ли си, православен ли си, какъв си, грешник ли си, какъв си, търси да помага на хората. Затова него го употребява. И духа говори чрез апостол Йоан на първата църква, към която се обърна и казва: много дела имаш, много хубави неща, които вършиш, много хубави неща, и аз искам да си ги припомниме, за да видиме къде се намираме и ние. Втора глава. Ние минали път говорихме за Ефеската църква. Тя беше... Там беха се покаяли магьосници. Магьосници донесаха книгите пред краката на апостолите и ги изгориха. И ги изгориха. И се покаяха, и се промениха. И апостол Павел говори на ефеските презвитери, какво ще се случи след това. И те са останали верни на завета на апостол Павел. И ето ангела говори на Ефеската църква: напиши, тъй казва оня, който държи седемте звезди в десницата си, който ходи посред седемте златни светилника. Зная делата ти, труда ти, търпението ти, и че не можеш да търпиш лошите. Зная, че си изпитал ония, които наричат себе си апостоли, а не са, и си ги намерил лъжци, че си претърпял и имаш търпение, че за името ми си се трудил и не си се уморил. Но има малко нещо против тебе, задето остави първата си любов. Остави първата си любов. Прочее, помни прочее откъде си паднал и се покай и върши предишните дела. Ако ли не, скоро ще ти дойда и ще отместя светилника от мястото му, ако се не покаеш. Но ти имаш това добро, че мразиш делата на николаитите, които и аз мразя. Който има ухо, нека чуе, що духът говори на църквите. На оногова, който побеждава, ще дам да яде от дървото на живота, що е посред Божия рай. На оня, който побеждава. Нека си спомним, когато повярвахме, когато ни изпълни Святия Дух, когато имахме уверение за новорождението, как тичахме, как се радвахме, как
Искахме нашите близки, родини, приятели да повярват. Да повярват, да занесеме Словото, да отидем и да кажеме, нещо ни нудеше. Трябва да се събудиме. Да се събудиме и това го прочитам заради това, защото мнозина казват, абе, моля ти се, не дей да говориш сега, нали, има лъжепророци, има лъжеучители, има магиосници, има всякакви, ние не трябва да се занимаваме с тех, ама Господ се занимава. Господ се занимава. Имаш това добро, че мразиш. Мразиш делата на Николай, които и аз мразя. Които и аз мразя. И николаите пълнат сега църквите. Николаите предлагат светския дух да влезне. Нали, некъде бех чел, че в първите векове в някои църкви са използвали млади, красиви момичета да стоят на вратата по туники, разголени, да канят хората да заповядат на църква. По същия начин, както ги канят в публичните дома. Това дело Господ го мрази. Господ не иска на сила направени християни. Не ги иска. Той иска хората да бъдат убедени. Ако ние обичаме нашия съсед, нашия баща, майка, дядо, баба, ще направиме не да го съблазниме да го вкараме в църквата, а ще викаме към Бога, ще се молиме, ще плачеме, ще искаме. Това е първата любов. И когато дойде резултата, ще се изпълни едно обещание. Ето едно обещание. Който със сълзи е носил да сее семето, с радост ще се върне, носейки снопите си. Ама тук има 1000 обещания. Е, има, ама едното е, че със сълзи трябва да отидеме, да кажеме, да се молиме, да плачеме пред моя дядо, баба и така нататък. Бабо, моля ти се, повярвай, има Господ, има Бог, ще отговаряш пред Божия съд. Покай се, ето ти един мирен договор, прочети го, почни да четеш, за да може тогава, когато дойде жътвата, с радост да понесеме снопите си. Дали ще занесеме по време на жътвата всеки един от нас по некои друг сноп? Как мисли? Дали ще занесеме некой сноп? Ако пък няма снопове, поне когато е минала жътвата, трябва да обереме класовете. Да оберем класовете и да ги занесеме в църквата и да каниме хората. Елате при Исус и не ги водете при еди коя си деноминация или при еди коя си доктрина, а ги заведете при Господ Исус Христос. Сега ние ще се молим и за болните. Нека да имаме вяра, че Господ ни чува, той да се каеме. Родители, кайте се за греховете си. Нека да се молим и за тия предавания по телевизията започнаха тук-там, нали, да имаше едно предаване по 7 дни, там един атеист, заедно с пастира на 50-та църква, науката срещу религията. Народа ще чуе, който е мъдър, ще разбере. Но слава на Бога, че това слово излиза в ефир. Благодариме, нали, на днешното управление и правителство, че го допуска. Че го допуска да се говори за Господ, да се говори за Библията, да се говори за нашия Господ и Спасител от екраните на телевизорите. Защото това отдавна го правят другите народи, които се освободиха от комунизма, Латвия, Естония, Литвия, Полша и Румъния, която вървеше с нас, но сега ни е изпреварили и ние тичаме след нея.
Защото в Румъния вече има вероучение, има и такива предавания. И да се молиме за това вероучение да дойде в България. Да се помолиме на Господа за наемател на стаята ми в търговския дом. И тя става за офис, може би пишеш. Става за... И Николай да се покая, сестра Цветанка. Господи Исусе Христе, обръщам се с молба, надежда и вяра към Теб за належащата помощ и съдействие, мили Боже. Аз имам нужда от работа, а дъщеря ми от изцелени. Сестра в Господа, амин. Обади се брат Наско от Германия. Ние се молихме за работа на брат Наско. И той се обади и каза: благодаря ви, поздрави църквата, благодаря на Бога, намерих си работа точно по специалността, много подходяща за мене, добре платена, Господ промисли. Да се молим и за тая душа, Господ да промисли за работа. Да се помолим и за спасение на душата и изцеление на Димитър от град Суворово, който е болен от рак. Последен стадий с метастази в стомаха, червата и черния дроб. Милост за Димитър, Господи, дай му откровение, сън, видение. Смири се за него да се спаси душата му, а ти можеш, ако се покаят, да изцериш и тяло. Моля да ме подкрепите в молитва за мен и моя съпруг. Аз съм дегенерация на ретината и загубих централното зрение. А той след инсулт получи пареза на левите крайници Ангелина и Владимир. Милост за този дом, Господи, милост! Да се молим и за сестра Йонка, майка и каза, че е малко по-добре. Да се молим и за Илия, Меркурий, има проблем с черния дроб. Така се казва човек, Илия Меркурий. Да се молим за сестра Иванка и синовете в Гърция. Да се молим и за Ева, Евга от Брезник, сестра Васка, тук ли? И Мела. Няма. Ева Зарева се обади, Сашо, и дължи над 1000 лева. Викам, имаш ли разписка, че ти дължи? Ами нямам разписка. Трудна работа. Не можем да му повлияем по никакъв начин. Само ако той благоволи да й върне пари. Да се молим за Мариана на 60 години, рак на дебелото черво. Пламена, освобождение, пълно освобождение. За Радостина от Варна, 25 годишна, изцерение и освобождение. За Красимира Ахелой, 25 годишна, шизофрения, освобождение. Здравко от Ботонец, болен от шизофрения. Кристина, шизофрения. Емилия, шизофрения. Емануела, шизофрения. Любослав, шизофрения. Жана, 45 годишна, рак. Анита, кръвотечение. Адриан, Брюксел. Йосиф, Израел. Стоян, Даниел и Татяна. Кристина, Розали и Васил. Ева Зарева, да, Александър. Славчо, Шумен от левкемия. Арачко, тумор в главата. Атанас и Димитър за освобождение. Хавина и родителите в Англия, Давид в Ирландия за благословение. Здравка, Тонева, сърцето, малката бойка. Тук ли си? Няма я. За Йонка, друга Йонка, 5 годишна. Боледува често от есента насам непрекъснато. Горни дихателни пътища, гърло, хреми, лекарства. Лекарствата не дават резултат, но Господ може.
За Николай Пащай на Йонка. Боледува често горните дихателни пътища, гърло, извадени сливиците. 3-годишна хрема, никакъв лекар до сега не успя да излекува хремата и запушения нос. 20-годишен ерозиран гастрит и прогресира в 9-годишен рефлукс. Връщане на киселини в хранопровода и изгаряне на лигавици. Вярваме, че Господ може да излекува всички болести. Николай е приел отдавна Господа. Николай е приел отдавна Господа, но го гази някакъв дух, демон. Трябва да бъде развързан и освободен. Трябва да бъде развързан и освободен от този дявол. Да направи отричане от наследствени грехове. Виждате, че болките на бащата отиват и върху дъщерята. Отиват и върху дъщерята. Има наследствена обремененост. Има някакъв много сериозен демон. Когато говорим и за раци, за тумори, аз от опит знам, че това е демон на рака и то идва, когато са извършени смъртни грехове. От човека или от родители. И те трябва да се покаят, да ги изповядат, да се откажат и да се покаят. От сърце благодаря на Бога, нашия Спасител и Изцерител, за голямата милост, която показа към мен. Минах през 4 кабинета на преглед и няма нищо смущаващо. Накрая ми взеха и кръв за изследването, пълна кръвна картина и слава на Господа, всичко е наред. Обаче сърцебиенето, пързата умора, бодежите и сухотата, глухотата ли? Глухотата, устата ти имаш сухота. А провериха ли ти захарта? Да, всичко е наред. И това трябва да е пак някакъв дявол, тормози ти измаш. Всичко е наред, обаче има проблемите си стоят. Милост Господи, помилвай ме, освободи ме от наследствената обремененост, отрежи корена на това родово проклятие с огнения се меч, разчупи, разруши това родово проклятие, замени го с благословение Господи, развържи ми езика да мога да говоря, развържи ми крака да мога да ходя. Благослови семейството ми, амин. Благодаря ти Господи, брат Йордан. Да се молим за брат Йордан, за пълно развързване и освобождение. Преживяхме автомобилна катастрофа с децата ми. От тогава се наблюдава нервно-психично разстройство при тях на база стрес. Моля ви да ме подкрепите в молитва за изцелението ми. Благодаря ви, ваша сестра. Наистина, почти всички болести идват, не почти, но голяма част идват от стрес. Брати и сестри, моля ви да се помолите за мен. Бог да ми изцери съвършено с Неговата голяма милост. Вярвам и ви благодаря. Амин. И за синовете ми Димитър и Иван, сестра Мери. Господи Исусе, ти си изцерил Ани от всяко заболяване чрез жертвата си. Дай на дай на практика реално сега цялото изцерение, което ти си придобил за Ани чрез жертвата си на кръста, та да живее в твоето изцерение за винаги. Моля те, освободи Ани от всяка болест, немощ, болка,
на тялото и душата и по Твоето благоволение, Господи, амин. Благодаря Ти, че си и царил, Ани, вярвам, че си я и царил, амин. Така е, и царил я. Обаче тя трябва да си вземе и царене. Обаче как ще го вземе, ако в момента живее в грях? Как да вземе и царението, ако в момента живее в грях? Няма как да стане. А тя трябва да си вземе и царе, но трябва да отиде при Исус и да си го получи. Господи Боже, моля Те, обрежи сърцето ми и сърцата на потомството ми, за да Те обичаме, Боже наш, от цялото си сърце и от цялата си душа. Бог да живее в Твоето Божие. За да живеем в Твоето Божие благоволение винаги, навсякъде по лицето на земята и с всеки амин избирам благословенията на живота за нас. Амин. Чудесно. Ама. Как да намерим Божието благоволение? Кой беше намерил благоволение пред Бога? Майката на Исус. Как? Със смирение и кротост. Със смирение и кротост. Как да намерим Божието? Ами като се смириме пред Бога, като се наведеме, като се смириме, като не искаме да бъде нашата воля. А като се насилваме да бъде нашата воля, ние може да си говориме, ама. Господи, умолявам Те, обърни Румен към себе си. Вложи му вяра в Тебе. Разбиране на Словото Ти, да живее по Словото Ти, в победи над враговете и успехи във всяка сфера на живота си, личен, здравословен, семейен, обществен. Моля Те, винаги пади с Румен, поди Румен в праведните си пътища и го пази от зло. Амин. Добре, така да бъде. А и Румен трябва да иска да ходи по Божите пътища. Защото ако ходи по светските пътища, не знам как ще стане, Господ на сила няма да го води по неговите пътища. Благодаря Ти, Господи, за искреното и истинното покаяние на мен, на моето семейство и на целия ми род. Амин. Обичам Те, Исусе Христе, сестра в Господа. Слава на Бога. Да се молиме успешно прославяне на успешното представяне на матурите по български език и математика на Камелия и на всички седмокласници. С мъдрост и разум. Амин. Сестра в Господ. Господи, благодаря Ти от все сърце за мира, любовта и святостта. Амин. Сестра в Господ. Амин. Да се помолиме за моят съпруг Георги и децата Румяна. За работа на Георги, Филип, Пепа, Антония, брат Георги. Благодаря на Бога от 27 дни не се друсам. Той да ми даде сили да устоя, Евгений. Евгений, Господа ти дава сили. И не ги брой дните, а въобще намрази наркотици. Да се помолим за покаяние на Емил и Николай Русанка. Да се помолиме за покаянието на моята майка и дом Станислав. Да се помолиме за покаянието на майка ми и моя дом Анна. Така, това са, прочетахме ги, защото ми се сърдите вие, ти не ги четеш. Бог и знае, но въпреки това ги прочетахме и Святия Дух ги чу, и Господ ги чу. И сега като се молиме, вярваме, че Господ ще отговори на всички тия нужди.
Ако има други нужди, може ли за Кристина да се помолите? Да се помолим първо за Крис? Да. Да, не може да се отиде. Колко ще издържи. Не може да издържи. Тя иска да остане още. Ще остане още. А? Ще остане още, но не знам. Ще останеш ли още малко? Да. Добре, Крис. Хайде още малко. Свърши молитва. Нема да се бунтуваш. Няма. Нема да се караш. Няма. Добре. Благодаря на Бога, че съм сред вас тук един месец, доста така грип ли беше, истинка силна, бронхит развих, но мина без други осложнения, всичко наред вече. Всичко се оправи. Да, благодаря на Бога. Бронхита изчезна. Да се помолим за сина ми ангел, сега ще постъпва в друга фирма на работа, безпокои се там. По-лека. Временна, пак сезонна работа на моето. И за него Бог да му помага и Бог да го привлече към себе. Амин. Амин. Други има. Брат Христо. Не. След малко. Кажи там. Али искаш да свидетелство? Се помоля на нея Зебе Пославчо. Бог да му допусне да го направи човек какъв. Амин. Пускай всичко разбира, нищо не разбира. Ама всичко, ама аз казах за Любослав. Къде е майка му? Ами майка, искам да се помолим и за майка, и за баща, и за сестра. Еми и за баща ми, Бог за това го държи, за да може да повярват родителите. Ами четим се да си започне Котва Марианна, на дъщеря ми Марианна, да си чете Библия. Аз като заговоря нещо за Библия, за Бог, тя все знаела. Един да се чела, я четем 5 години. Тя е прочела вече. А тя се знае. Да се помолим на той да ги докосне, да ги лече към себе си. Добре. Си се молиме. Тамара как е? Тамара. А Тамара слава на Бога, ходи този ден, каза, че там има един ден като поминки, раденица, называется по-руски, като задушница нещо. Да. Трябвало на три места да ходи в различни градови, такива места, а тя не може така хубаво да ходи, защото по-добре, тя съвсем не ходеше. Обаче вика, мислих, че ще умрем. И сега още по-добре чувства. Ходила на всички места, дъшва я, кал, вика, нищо ми няма. Слава на Бога. Ми слава на Бога, да прославя Бога. Да прославя Бога. Слава на Бога, тя всичко прославя. Добре, старавеш. Да прославя Бога. Той колко ми дава сили, колко ми дава всичко, да може всичко да изтърпим каквото става. И в светла, и в семейство, и на всекъде. А преди тук една седмица нещо ми е тук заболява. Жила и какво, не знам. От дъжд. Ступам по-малко. Обаче слизах от рейса, пък като ступнах на лево, дето ми боли, на 5 минути се хвали се. Не мога да вървим ни нищо. И нека си вече стоя, хората ме гледат и аз мълчим. Тръгна. Едва добре, че не е толкова далече от спирка. Болки не мога да ви пишем. С какво ще ги мажем, с гел и някакъв не знам. За да станат помолих се, а то трябва много през сутринта да ходя, сестра му няма, баща на работа, другата майка ще ходи някъде в социални грижи, аз ли го ставам и я не мога да върви. И като помолих се, като стане пряк вече на Маголи, може да. Ай, слава на Бога. Слава на Бога, какво това? Ами така е, винаги, молете се. Да те боли не може да премърдеш, не може да гледнеш и може на други ден да вървиш. Слава на Бога, всичко може да си да ни помага много ти за Бога. Да се помолим и за моето семейство и слава. Добре. Кажи, сестро. Първо ще достава нуждата за моя съпруг Иван, се казва, Бог да го освободи от алкохола. Добре. Другото, което искам да благодаря на Бога за себе си, защото отидах на работа, брати и сестри, в Англия. И там, между две населени места, в една горичка, там, без да знам, съм имала аневризма в мозъка. И тази аневризма се пука. И аз усетих как кръвта ми изтича тук в главата. И падна долу, с мен беше една румънка.
И тази румънка, преди да падна, нали, без средна лоша, преди да падна така изцяло, легнах на земята, защото така стана. И извика, тя се казваше Андрея, моля се за нея Бог да я благослови. И пожаля ми към Андрея, Андрея, тя като ме зиде, че съм долу, само разбрах, че ми казва, аз ще ги викам. Разбрах, че ще вика техното е наръжено си бързо да помня. И вече нищо не помня. Лежала, колко съм лежала, колко сме чекали, не знам. Но се събудих, когато дойдоха и е така ме разбудиха да се прехвърля от земята на количката. Те ми помогнаха. И аз се прехвърлих. Закарахме в болницата и да, в болницата вече нищо не помня. Тя ме придружи румънката в линейката до болницата. И какво са ме правили, не знам. Обаче, когато се събудих на болничното легло, до главата ми стоеше един мъж. А преди да тръгнеме на този път, аз се помолих, Господи, тръгвам на път, ти ме пази. Нищо друго не съм казала, защото бързах много и искахме да си смениме квартирата от едно населено место, да съм по-близо до работа. И видях, като се събудих до болничното легло, ми стоеше един мъж и беше си казал, е така, ръцете. Да, да ми си, че се моли за мен. Така, сигласно обясних, по какво е право, не знам. И аз, щом отворих очите така, защото сигурно съм била в оплаха и му казвам на английски, Исус е жив и аз съм жива. И той почва да вика, yes, yes, да, да. И така, и една жена идва с чиния с храна и вика да ме нахрани. Обаче той каза, не, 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 аз ще я храня. И взе и човека ме нахрани. Слава на Бога, какъв беше, не знам, Бог да го благослови, нахрани ме. И ангел Господен. Да, и тогава идваха лекарите, братя и сестри, и така ми натискат, аз съм кръвлина в главата. И виждам, от тук тече един дреб и смуче кръв. И така, и лекарите идват на медитация и ми натискат краката и казват, дигай нагоре, дай ръцете така, я гледай назад, я всичко, движение е така, коридорите тичат и те ми гледат и слава на Бога, брати и сестри, защото Господ не допусна да умре, нито да се парализира. Всичко си движа, всичко и тази работи и слава на Бога, съм жива съм. И всичко ми, органи, системи, всичко ми функционира, защото за такива, като медицинска сестра гона, а има и такива случаи, след такива пукания на аневризма в мозъка, хората умират. Съжалявам за това, но Бог не позволи аз да умра, нито да се... И си жива и здрава да дойдеш на свидетелство. Аз вярвам в Бога, ти съм с Христос. Слава на Бога. И втори път ме спасява. Преди много години се молих и четири човека ми спасило. Много тежка те да дрога. Тя се помля. Аз съм му казвала това свидетелство тук. Не ходех на църква, но вярвам Бога и се молих. И дипах ми с един баир, е така настрани с колата. Чисто нова лада, жигула се помля. А на нас ни нямаше нищо. Това вършеното изпъни. Не сме години. Ами Господ ви пази. Ами като тръгваш с Господа, пази ме Господи и Господ ми пази. Но трябва да ви кажа, не че на нас трябва да бъде тая слава, но вие знаете, че редовно се молиме Господи за нашите сънародници по целия свят. Пази ги! Помагай! Пази ги! И вие виждате колко народ загива, а българите некак си като че ли, понеже сме по-сиромаси, както казва брат Христо, и Господ се грижи за българите. Да се грижи и за напред, да ни пази, кажи се. Ще молим за дъщеря ми, сина ми и зет ми, за дух не... Да се махне дух на непокорство и неразумие. На кой? За дъщеря ми, за сина ми, за... Не ти се покорява. Не, не на него. По принцип...
Чухна непокорство. И неразумие. Ема говорим, защото те ще се проличат много страдали. Това непокорство ще ги води към страдали. Ще се молим и Господ да им помогне. Но как ще стане? Като се заинатат, ще им се случва нещо. Щом се заинатат, нещо ще им се случва. Така Господ ги оправя, тия дето са непокорни. А иначе не може, ние искаме с една така, Господи, изведнъж моите деца да са много покорни. Ами да са покорни, нали, молим се, Господи, дай ми смирение. Смири се, де, смири се, каза ти да е смирен. И понеже не искаме да се смириме, Господ ти шамароса и тогава се смирим и се сетиме, че сме искали да се смирим. Ние ще се молим, но аз ти казвам, това е начин. Ели те да се смират, или Господ ще ги смири. Това е начин. Кажи, брат, не видите. Искам да благодаря на Бога най-напред, а след това на вас, на много свети, че се се моли за мен. Има си една тотална атака в сърдечното. Сърдечното. И кажа какво е преминало. Скърдяла астма. Христа си стури на двете камери. Артериална хипертония. Достане на издиба в плевните. И всичко това за една седмица мина. И когато се ях на контролен преглед лекар, супер е. Кръвното налягане 80/120. Аз започнах 90 години. И като преже една седмица нищо не пари, само размишлявам. И един път ми даде викам, Господ казва, ще възлюби църквата, предаде себе си за ни, за да я представи надрека, чиста, без свята. И аз викам, ако не петното умени, и то ще го чисти. И всички сте прави, когато нещо замърсено, малко втърка на него. Ама като вземе да не търка, па ни се уплакваме. А той ще да изчисти петно. И за това, което Бог върши. И тогава виждам това обръщание, което Христос дава. Ще имате много брата и много сестри, това е наистина така. Значи може би тези души са се молили за мен. Но един брат от някъде далече не изпратили пари за нека им. Господ му връща. Така че Господ се грижи за нас. Но ние трябва да внимаваме в нашето поведение. Благодаря на Бога. Амин. Амин. Друг, който има да прослави Бога. Руса, я виждам, тук беше болен. Да, още имам тлеене на тялото. Но да ви кажа нещо много важно за всеки един. Защо аз така си мисля, защо се разболях? Ами главната причина е на нашето неблагоразумие. Моето неблагоразумие за себе си. Когато се окъпя, не чакам малко време да минем, айде навънка и тук е отзад, разбира се ми става студено. И усещам, че оттам започвам да изтивам, да дърбам и така. А може би едно от тази причина. После... Ето към лата напред, ето тук има место. После отидех на студентския град и там внука ми възревали нещо на стена и аз веднага. Нали знаете как съм вързала в приказките? Да. Защо не се внимаваш, бе, бе? Защо не се пазиш, бе? Защо това? И съм забелязала, че когато ми кажа, защо не внимаваш, защо се спъваш, защо не се пазиш, защо това? И както да постоях там едно известно време и се тръгвам. Излязах от това общежитие. Като отида за спирката, вече усетих гърлото нещо, почна да ги пъпи. Зачерви се и в ума си помисли. Аз сега да питам аз себе, че що ли се пазиш, ще много знаеш, да така го знам. И така, от 21-ви, нали, месец сега с май, нали, 21 април, до сега, се стоя така, не ходих на лекар,
Стоя си вкъщи, моля се, лежа, правя инхалации, чаеве разни и си казвам, Господ, че си казвам, че сега се сърбам по попарата, така мисля, че трябва да сърбам по попарата и ще стоя. Но аз знам, че като, както ти изчистваш златото, така сега и това, което съм се надробила, ще аз ми сърбам. Ще изчакам времето да мине. И чакам, мисля, че на седмия ден ще ми мине. Викам, на осмия ден ще съм погоряща. Обаче на осмия ден все още има нещо. Аз от малка се боледувам от там пневмония, бронхопневмония, тия белодробни кашлици, магарешки на времето, викаха, сега не знам как. И но благодаря на Бога, де. Вярвам, че Бог ще ми напрестая до нега. Да. През това очистване, дето казва брат. Да, да. Просто и вярвам, че Бог гледа реакцията ми в този момент, как реагирам и какво правя. Дали, о, Господи, сега, Господи, там. Благодаря ти, Господи, че си с мен обещал си, ще ме повдигнеш, ще ме подпреш и следващия път хубаво да се замисля какво да говоря. А, така. Оттам има много проблеми. Оттам идват много проблеми. Помнете го това слово, цитираме. Исусовите рани, нали, аз съм изцерен. Ама защо никой не цитира в многото говорене греха е неизбежен? Защо това никой не го цитира? В многото говорене греха е неизбежен. С думите ще се осъдиш, думите ще се оправдаеш. Кой ме бие по устата? Що ли внимаваш той? На следващия момент, това си го забелязала някакво пъти вече в моя живот става. Купомите на света да беда бях казала. Ма защо ли внимаваш този стол такъв паянтър? Защо сядаш на него и свърлим? Други ден си идвам в София и падна точно на входа на работата, където бях. Та се тресна главата, та ми излезаха летните сестрата послед бял ден светкавици в такова. Та още урока си не мога да го научи това урок. Добре. Искам и друго да се помолим. Имат сега студентите, ще имат сесия. И моят друг е студент и оня ден като бях първия годен. И имат там определени изпити. Приемни изпити, да. Студентски изпити, да, за всички, да, ученици за всички, и студенти. И той каза, че аз знам, моля се на Бог, но да ги укрепиме. Да ги подкрепим и да се стоят. С Бога напред, с Бога напред да ходят, да се молят, да седне там и да се молят. Господи, благослови ме, да се изкарам и виждам сестра Веса, отдавна не сме се виждали. Как си? Ами, малко главата си мотае, ниско кръвно, винаги е ниско. Ниско кръвно. Не се качва, горното е добре. Но искам да дадем едно свидетелство. Действително, ние се молим и често пъти Бог не ни чува. Обаче, когато от сърце се молиме, Бог ни чува. Сега, на зет ми се оперира в бащата. Не знам ли съм го казала. На кой? На този Мартин Димитров. Да? Баща му се оперира. Да, бащата се оперира. Да. И снахата се обади и каза, майко, моли се, 9 часа започва операцията. Отивам в кухнята и сядам на масата, на стола пред масата и заставам в молитва. Малко претварям очите, не да ги стискам, а просто претворен и виждам пред мене операционната маса. От дясната страна Бог Исус с трима души. Операцията ще мине. Добре, що ми ще взе тук, няма страшно. Нищо ме накара, връщам се назад, на 2 метра от мене, виждам дявола с трима души. Ей, той какво прави тук? Той ще се мъчи да се откаже някой от Исуса и да победи. Не може! Като ме дойде една сила, цялата ме хвана и аз съм готова да се бия, да стрелям, да чудеса да правя. Ау, да стреляш. Да. И тая сила ме държа 3 часа. След което разбрах, че 3 часа е продължила операцията. Слава на Бога. 3 часа бех готова да се бия. Обаждам се на Пламен по телефона. Аз съм воин на Исуса. Обаждам се на Пламен. Ти
вярваш ли в Бога? Ама му се стресна, да му казва. Ти вярваш ли в Бога? Вярвам те, майко, защото... Къде ти вярата? Затворих му телефона и после му се извинява, защото аз бе готова да се бие, да се стресна. Сега, този месец, април месец, както си лежах, 3 часа през нощта, стовара се над главата ми нещо много тежко, с голям звук и накрая завърша. И като падна много силно, с звук пак накрая, още събудила съм се вече и чувам, както резатка когава лежи. И какво да направя? Ставам, молих се. Обаче, въпреки всичко, тук ми се яви болка. Аз усещам, все едно мозъка ми се откачи от главата. И от лявата страна ми се здърви така малко. Аз ще продължи да се моля, даже се обадих на Пламен Борис, имам нужда от подкреп. След на няколко дена пак се стовари тяжест, като тетрадка, но тежка тяжест. Пак се моли. След това, след няколко дена пак по-лек това. И сега вече поминава. Обаче мозъка ми е нещо недостатък, че ли. Не недостатък, ама кръвното не е вредно. Се молим за тебе за кръвно. Да ме откръвите във води. Имам нужда. А иначе Бог ме чува, защото имала съм случай. Посред нощ ми се схванат краката, ама схванат се с болки. Да ги мръдна не мога от болки. Мръдна. И какво правя? Викам да отида да се обада по телефона, трябва да пратя бърза помощ. Аз не мога да отида дома за телефона, не може да ми изнеса, трябва на носилка да не носи. Защо се чуда? Бог е с мен. Той е лекар на лекарите, той е всичко. Господи, не ти ли е жало да ме гледаш така как се мъчи? И Бог ме освободи крака, всичко беше до това. Слава на Бога! Слава на Бога, здраве! Благодариме ти! По-накъсно, че имаме много работа. Ще се молим и после имаме още задачи. Така че ако има хора, които да прославят Бога, да стават. Кажи, Павче. Днеска е 1153 години от покръстване на българите от цар Борис Михаил и сутринта имаше предаване 2 часа от Фринка тържествено богослужение. Патриарха ръководеше много тържествено богослужение от храма от Фринка, който е старуини, но все пак нали, го показваха. И да, колко години? От най-големите храма в България. Хиляда и сто. Добре. Благодариме на Бога за това, че християнството е дошло. И това ще трябваше да кажа, че декларацията беше минала успешно, много. След това дена да. Изписах. Добре. За съжаление, почти нищо не знае нашия народ за тия събития. Учи се в училищата, така отгоре-отдолу. Нали, ако питате младежите, кой е Елвис Пресли, всеки ще ви каже. Но ако питаме кои са... Нали, аз съм си правил експерименти. Някои хора, които се представят и казват, нали, аз съм еди кой си, имам две висше образования. Каза, може ли да ми кажете учениците на Кирил и Методий? Те броят и стигат до 6, все един забравя. За съжаление, не си знаеме нашите покръстители и просветители, а трябва. А трябва това да се поддържа, защото трябва да си помниме своя род. Сега, като глава своя род, това се отнася не само за българи,
Отнася се за роми, отнася се за арменци, за всички, които живеят на територията на България. Но не бива да се срамуваме, нито да забравяме. Нали, атеистите изкараха цар Борис, голем убиец, бил избил не знам колко 20 рода, прав български и така нататък. Не знам колко е избил, но това, което е направил, е останало за България и за потомството, защото другите народи, които са минали от тук и не са прели християнството, ги няма. Няма. Няма държава на печенеги, на кумани, на траки, макар че сега искаме да ги възродим, ама няма, няма да стане. Няма да стане. Господ ги е изтребил, защото са се кланили на идолите и не са прели християнство. И благодариме на тия просветители и от време на време трябва да си спомняме за тях. И да благодариме на Бога, че ни е дал такива, такъв мъдър цар, който да предвиди, че трябва да се приеме християнството. Една година, може би, 63-та или 4-та, бех в Моравия и там имаше огромно тържество. Много голямо тържество в Бърно. По случай там годишнината на Свети Методи, защото там е бил, нали, той е бил просветител на Моравия. И учениците на Кирил и Методи. А когато се върнахме тук в България, почти нищо не се говореше за тях. Студентите знаят ли нещо за живота на Свети Климент Охридски? Нещичко знаят и за живота на Свети Климент Охридски. А учат в Свети Климент Охридски. Ако ги питаш, е ми, не знам, нещо. Той е ученик на Кирил и Методи. И толкова. И толкова. А той, говорили сме го тук, е подготвил 3500 свещеници и учители, които да просветат народа, и тогава идва тоя златен век на България. След като българският народ приема християнство. Иска ли България отново златен век? Въведете вероучение. Нека ме чуе господин президента и господин министър-председателя. Въведете вероучение в училищата и в университетите. Върнете се към духовната просвета на българския народ и тогава ще има златен век за България. Иначе няма. Иначе Господ не дава. На езичниците няма да даде, защото се проповядва езически религии, езически суеверия и така нататък. Добре, нужди, брат Христо. Да ми вика, брат Петре. Че все едни и същи неща, са големи и малки нужди за мене и за народи, и за християни, и за нехристияни, които Бог. И за нехристияни. И пак ще повторя, ако останете, ама моля Господ по милост, значи, по милост, да, не че заслужава, ще има благоприятни природа, климатични условия, да има хляб, зеленчуци и плодове за сиромасите. И пак повторя, когато те могат се назад, за сиромасите. Абе, брат Христо, ти пак си знаеш твоето. Не може Господ да даде на твоята нива добри, а на съседната нива лоши условия. Нали говорихме? Бог дава слънце за богати и сиромаци, за праведни и за грешници. Бог дава дъжд за богати и за сиромаци. Дава дъжд за бедни и за богати. А ние не може да ограничиме Бога сега. Господи, ще дадеш дъжд за сиромасите, а на богатите дъжд няма да им дава. И не може. Не може. Ти казах сам, че градушка пада над камарци, а стърга на еманишка. Ама ви сега, ама защо? Аз знам. Защото председател на АПК-то ме заведе камарци, понеже ми беше приятел, аз да видиш. Е, до тука градушка, на тука няма.
това е землището на Стъргел, а това е на Камарци. И ме пита защо? Защото викам, Стърглане са вярващи, а Камарци сте атеисти. За това. Защото Стърглане са вярващи и се молят, и се събират, и се молят в Стъргел, Господ ми благослови полето. А вие, кога сте излезли на Камарци на полето, да направите един молебен или да се моли. Направихме евангелизация с брат Величко Велев долу Камарци. Един камарчанин не иска да дойде. Дойдоха ромите, които работят горе по това, по гората, сечат дърва. Дойдоха роми, напълниха салон. Българите стоят отвънка, пият кафета и викат, абе тия говорят там нещо. И ми дойде градушката и ги помле всичко. А оние ги запази Стърглене. Отидахме пак в Стъргел на евангелизация, в един ресторант. Напълни се ресторанта с народ. Напълни се. Слушат, искат, повтарят, отричаме се, молиме се. Молихме се, за съжаление, само за двама души, защото другите не искаха да излезнат. А освен това, някои ме познават. А, Пепи ще ми излекува. Абе, аз не лекувам, бе, хора. Господ лекува. Господ лекува. И тия, които излезнаха двамата, и двамата беха и царени. Другите чуха словото. За съжаление, Камарци не искат. Ето, тук има камарчани, още един там отзад некъде. Дали? И майка му е камарченка, но той вярва, майка му вярва. Около мен е така, нали? Те са ми от едната страна съседи, другите от другата страна. И едните са вярващи, и другите сме вярващи, и така се събираме от време, като се видим. Слава на Бога, как се, какво правите? Но други хора, като отида там, като поговоря с тех, слушат ме и накрави. Да, бе, има нещо, бе, неква сила, бе. И Ванга, тя имала трето око или нещо друго. Ма не сила, бе, хора, Исус Христос, бе, повярвайте в Исус Христос. Може и да е имало такъв човек, Петре, но не е сигурно. Това са отговорите на моите там съседи. Еми, не може при такава вяра. И искаме, Господи, дай церене, дай благословение. Дай, Господи. И Той дава. Други нужди. Кажи, за баба ти, добре ли баба? За баба, тя се чувства по-добре, като се мори по миналата сълта, за баба Бога. И да се помолим за град Неапол да не става там за Неапол. Добре. Друг. Изследване на метаболизма, защото имам метаболизъм. Искам просто Бог да е с мен и да се намери причината, поради която получавам тези проблеми. Ами покаяние, викайте към Бога, Господ да открие, ще се молим. Господи, ти чуваш, знаеш, добре. И за една наша приятелка, която е си много високо природно, просто искам Бог да ви помогне да намери причината и при нея, нали, вдига 220 и е налегло. О, много е 220. Нали, тя е 80 години, но не може да... Ама нема 80, нема 90, за Бога нема години. Не, става просто, че не може да се открие причината, защо вдига толкова високо кръв. Добре, се молим и за вас, Маргарита. Понеже момичето каза за Непал, гледах в интернет и ужасяващи кадри. Какво? В интернет послаха едни ужасяващи кадри в Непал. Убийство на 300 000 животни налягали, крави, биволи и други. 300 000 умилостивение към богинята на силата. Ето я. Да. И днес пак за метресени, за чудето, що става. 300 000. 300 000 животни. 100 000 са биволи само. И другите свине най-различни. Принасят на някаква богиня на силата. И свещена била крава, да почне и крава да бива. И даваха карти как и да секат с ви големи ножове. Режат главите. Ама то не може без причина. Не, не, да.
Не може да е без причината. Каква е тази богиня? Каква е тази измислена богиня? Нема богини. Нема богини, запомнете всички, които ме слушате и гледате. Зад всяка фалшива богиня стоят бесове, стои дявола. И тия жертви се пренасят на лукави и на дявол. Добре, други нужди. Кажи, сестро. Да, трябва да здравих да кажа нещо. Нали Боже, не знам от Бога ли е, не е ли, да го кажа. Ма казвай. Ами така ми се даде, заведе на мен една моя съученичка, мъжът и дъщерята, отидат да слушаме в адвентната църква проповеди. Да. Почнаха да говорим за тази Елена Майк. И аз си бех с кръпата и това, и веднага напуснат църквата да. Си изгледах. И мина така доста време и чувам и се казва, адвентните внасят чуш огън в църквата. Чакай, повтори го, че не го чух. Внасят чуш огън. Адвентите внасят чуш огън църква. Проповедниците те проповядват. Ама ние го говорим и предупреждаваме, че това е чуш огън. Отколкото за Господ Исус Христос и аз напуснах. Еми благодари на Бога, ама не го казва и не знам дали от Бога. От Бога е. Ама да не сбъркам. Ама как ще сбъркаш? Пазете се от всякакъв чужд огън. Добре, друг има ли някой да предложи? Нужда. Кажи се. Самуил. Ами Господ да ги пази тия юнаци. А, кажи. Да ви помоля за мен да се помолите, Господ знае. За мен да се помолите. За тебе да си жива и здрава. Да ти дава Господ здраве. Ами да се молим, че времето си лети. Господи, слава да бъде името ти. Ние стоим пред един всемогъщ Бог, Вседържител, Творец на Вселената. Но ти, Господи, накланяш ухото си към човеците и слушаш техните вопли, слушаш техните молитви, слушаш, Господи, застъпничествата за Божиите чада, защото много ни обичаш. Ти толкова много обикна човеците, че даде Твоя единороден Син, Господ Исус Христос, да умря, пренесен в жертва за нашите грехове. И Той умря от ужасна смърт, разпънат на кръста, бичуван, плюван, унижаван. И всичко изтърпя заради мен и моите брати и сестри. И затова те молиме, Отче Святи и Праведни, погледни сега на нас през кръвта на Исус, която Той проля на кръста на Голгота. Помилвай ни, очисти ни, освети ни. И както брат Димитър каза, че ти искаш църквата му да бъде без петно и без бръчка, и затова ни очистваш, и затова ни изобличаваш, и затова допускаш някои неща в живота ни да се събудим, да се стреснем, да се променим. И ние те молим и за тия души, които прочетахме. Господи, отново ги предлагам пред Тебе и те моля да бъдеш милостив към тях. Молиме Те за Йонка, за съвършено и царение. Благодариме Ти, че е настанала промяна в нея, но Те молиме за съвършено освобождение и царение. Молиме Те за Илия Меркурий, Господи, цари черния му дроб. Молиме Те за сестра Иванка,
и синовете им в Гърция. Молиме те за съвършено и царение на сестра Евга. Стопи, изгори, унищожи демона на рака и неговите образования и дух на смърт да напусне тялото й. Да, Господи. Да се прослави Господ в живота на Евга. Молиме те за Мариана, Господи и цария. Тя също е болна от рак. Ние те молим и този демон на рака да бъде свързан и изхвърлен от тялото й и неговите образования да се разградат и да изчезнат. Амин. Молим и те за Пламена, Господи, съвършено и церение освобождение, за Радостина от Варна, съвършено и церение 25 годишна. Молим и те за Красимира, от Ахилой, 25 годишна, дух на шизофрения, на вношение и самовношение в името на Исус, ти заповядваме, напусти Красимира, вън, отивай там, където Бог ти определил място. Дух на шизофрения, напусни тялото на Здравко от Ботонеч, освободи този човек, развържи го и отивай там, където Бог ти определил място. Дух на шизофрения, напусни Кристина, дух на шизофрения, напусни Емилия, напусни Емануела, напусни Любослав, в името на Исус, напускай и освободи тия души. Господи, смили се за роднините им, за бащите им, майките им, близките им. Милост за Жана, 45 годишна болна от рак, дух на рак, в името на Исус, напусни тялото на сестра Жана. Напусни, отивай там, където Бог ти определил място. Господи, милост за Анита, надари, подари послушание и кротост. Помогни, Господи, сега тя е болна и цария. Милост за Адриан, който е в Брюксел. Смири се за това момче, Господи. Дяволе, който се увредил кръвта му в името на Исус, ти заповядвам да напуснеш тел. В името на нашия Отец, Вседържителя, Всемогъщия Бог, в името на Исус, което име е над всяко име в Вселената, ти заповядваме, напусни Адриан, освободи костния мозък, напусни кръвта му, отивай там, убийцо, там, където Бог ти определил място, Андриан да бъде освободен в раните на Исус. Молим те за Йосиф, мъничко подобрение, но те молим за пълно изцарение, който е в Израел. Молим те за Стоян, за Даниел и Татяна, пълно развързване и освобождаване от наследствено обремененост, разруши родовите проклятия. Милост за Кристина, която е между нас, освободи я, Господи, смили се за Кристина, мир дай в душата й. Освободи духа и Господи и благослови баща и Василий, майка и Розалия, Господи, да настане мир в този дом. Молиме ти за Ева Зарева, смили се и за нея, Господи, ограбват те хората, тя е наивна. Молиме ти за Славчо от Шумен, левкемия, освободи го от демона на левкемията. Молиме ти за Рачко с тумор в главата и цари главата му. Молим те за Атанас и Димитър, пълно освобождение. Молим те за Кирил, за пълно освобождение от страха. Молим те за Хавина и роднините й в Англия, съвършено здраве и съвършено изцерение. Молим те за Давид в Ирландия, пази го и помагай му, той измъчва душата си, като гледа беззаконието и моралното растление. Молим те за Здравка Тонева, Господи, изцери сърцето и възстанови я. Милост за всички тия люди, които прочетахме. Молим те за Николай. Господи, помилвай го. Молим те за това момиченце, Йонка на 5 години. Изцери от простудата и цери баща и Господи. Слава да бъде на името ти. Господи, благодарим ти за всичко, което правиш в нашия живот. Благодарим ти, че пазиш българите. Ето тия големи, катастрофални земетресени и бедствия.
българите си ги опазил и си ги защитил. Благодариме ти, молиме ти за всички ония, които са описани тук в тия списъци. Господи, прегледай ги по-отделно и отговори според нуждите им. Отговори също така и според волята ти най-вече. Господи, да бъде волята ти в твоя живот, в техния живот и те да бъдат в твоя живот. Нека твоя живот да бъде в тях. Нека когато ядем от твоето тяло и пием от твоята плът, да имаме този вечен живот, за който ти си ни обещал. Ние си спомняме сега за твоите страдания. Господи, на Голгота, на кръста ти пострада за нас. Ти търпя за нас. И сега ние ще си спомним за твоята смърт. Господи, и не само сега, но помагай ни всеки ден, когато лукавия ни изкушава, когато ни предлага да се отклоним от теб, за да ни погуби. Припомняй ни за твоята, за Христовата смърт, Душе Святи. Говори ни на сън в нощно видение, ние те молиме и за това, което сестрата каза, тие, които сеят съблазни и лъжи по църквите и отклоняват твоя народ и го отклоняват за погибел, не го отклоняват за знание, а за погибел. Ние те молим и такива човеци да ги изобличаваш, да ги разкриваш, да ги наказваш, но да не внасят зараза по твоите църкви. Господи, ние те молим и за всяка такава зараза да бъде разкривана и изобличавана. Господи, благослови страната ни и народа ни. Благодарим и ти, Господи, че чуваме, че си дава свобода и по телевизията да се говори, да се проповядва. Но те молиме, Господи, също така да разкриваш и изобличаваш проповедниците на лъжовната наука. Ние не сме против науката, но сме против тая фалшива, лъжлива, атеистична наука, която се опитва да доказва, че няма Господ и че човека е Бог. Какъв Бог е? Сега видяха там в при това земетресение, какво представлява човека. Господи, не се радваме на тия жертви, съжаляваме за тия 6000, но нищо не става случайно и без твоето знание. Там, където се кланят на идоли и на бесове, това е крайната сметка. Затова те молим, Господи, смири се над българския народ. Защото аз вярвам на откровението, което ти ми даде. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. И затова те молим за всеки човек, който е тръгнал по пътя на разврата, да се свести, да се опомни, да се осъзнае, да се върне при жена си и при мъжа си, за да не докара бедствие не върху главата си и върху главите на нашия народ. Изобличавай греха, изобличавай разврата. Господи, вразуми нашите управници, вразуми ги да не позволява тук разни гей паради, гей фестивали, които ще докарат проклятие на България. Вразуми ги или ги накажи, или ги отстрани от управлението. И постави ни управници, които с страх Божий, с мъдрост, с знание, позволяват и разрешават само такива фестивали, които насърчават народа и го връщат към богопознание и го обръщат към любов към своя род и народ. Господи, смири се над народа ни, молиме те за Криси и да й дадеш мир, да укротиш духа й. Помилвай Криси, Господи, мир дай в душата й. Зарадвай Исусе, докосни се до нея, освободи го той. Махни тоя, който я смущава. Махни го от духа, душата и тялото й. Пусни я на свобода да се зарадва това, тая душичка, Господи. Милостори на твоя народ. Сине Давидов,
Сега те молиме, мини от глава на глава и от сърце на сърце. Молиме те с Твоята десница, Исусе Христе, Сине Божий. Знам, че много ни обичаш, защото умря за нас. Знам, Господи, и затова те моля. Помилвай ни. Нека Твоя дух да мине от темето на главите ни до пръстите на краката ни. Изпълни ни, Душе Святи. Изпълни ни със силата си. Моля те, чуй всяка немощна, слаба, тайна молитва и дай наяве на моите брата и сестри, отговори им, за да се зарадват, Господи. Алилуя! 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 Слава Тебе, Господи! Благодариме Ти, Исусе! Молиме Те, Исусе! Изпълвай ни със силата си и благодата си, пази ни където и да ходим, каквото и да правиме. Молиме Те, помилвай ни, Боже, смили се за нас. Мили се за нас и помилвай ни, Исусе Христе, Сине Божи. Молиме Те, изпълни всяка наша молитва за нашите роднини и близки. Молиме Те за нашите поплът роднини от родовете ни, които не те познават. Привлечи ги към себе си, Господи. Говори им на сън в нощно видение. Както си ни обещал от Словото, че говориш веднъж, два пъти, три пъти, когато дремат върху леглата си, предупреждавай ги, привличай ги към себе си и спасявай ги. Ние ти благодарим за тия, които си помилвал, за тия, за които молитвите са приети от Тебе и Ти си чул молитвите на църквата си и ги изцерил и си ги избавил. Сега те молиме и за майката на сестра Ценка, сестра Иванка. Господи, аз вярвам, че Ти я докосна и цери. Но лекарите веднага объркаха нещата. Господи, това става много пъти в моя живот. Веднага тия лекари атеисти объркват нещата. Сега тя се моли да си премине. Ние те молиме да бъде Твоята воля. Ние те молиме, Господи, да я изцериш и да си премине, когато Ти кажеш. Молиме те, Господи, помилвай я. Слава Тебе, Исусе и Сине Давидов. Слава Тебе. Сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во век и веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден и сътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас. И Понтия Пилат, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви,
и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който като цар и Господа, комуто се покланяме и го славиме на радост от цар и сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Панчо, почви да се молите. Къде е брат Димитър Коста? Добре, нека Панчо ще се моли. Що той се молеше за дрехите му? Това малко почива. Добре. Отче Благи, ето тук има дрехи на болни хора. Тези хора не могат да дойдат на това богослужение, но ти си навсякъде и може да ги срещнеш там на болничните легла. Но сега, когато ние с вяра, като повярвали в Тебе, предлагаме тези нужди, ние се надяваме, че Ти ще изцелиш тези хора. Амин. И всеки, който има силна вяра от тези болни, ще получи своето изцеление. Но Господи, преди всичко ни дай мъдрост, как да се обхождаме с Тебе, така че да не стигаме до тези болести и тези хора да получат поука от това, че са преболедували. Но дай Твоето велико чудо на изцерение, както изцери и възкрети мнозина. И сам възкръсна, така ни помогни и ние да възкръснем в бъдещия век, заедно с Теб да бъдем на Господната трапеза. Амин. Амин. Така, може да седнете, ако има видения, да бъдат изповядани. Ама Господ ги е чул. И може всеки и всеко име да го казва. Казвай, брат. Изповядвам, че изповядах изповядвам на браче. Давай така. И брат, че му сега откровение преди мен. Ти, които се дават, че в мене видение. Да пазат мислите си чисти. Аз чета в интернет вестници. От време на време, но даже... Е, тук го четахме Иван Крущавски. Какво има в тия вестници? Така. И знаеш ли какво има в вестници? В вестниците има нещастие. И в мами. И ние се храним с нещастие. Не, искам да ти кажа какво има в вестници. Един брат от Еванкалската църква казва. В вестниците лъжите са толкова, колкото са траверците на ЖП линиите. Пребройте ги. И сега, търсите да ги четете тези. Сега казвам ви, защото аз бех в Египет, извинайте, че братите, извинайте и вас ми задържам. В Египет се срещнах с, не знам дали не е на брат Иван. Къде отиде брат Иван? Той се казваше Калоянов и беше редактор на работническо дело. И той писа във вестник работническо дело. Египетските военно-въздушни сили свалиха 100 самолета на Израел. И аз седех там в един ресторант, той дойде при мен и вика: приятно ми е да се запознаем, аз съм Калоянов.
кореспондент на вестник работни. Викам, ама защо лъжи, че свалили 100 самолета? Викам, нищо не са свалили тия. Те им разрушиха самолети още на летището. А той ми каза, на нас, журналистите, е разрешено да пишеме 70% неистина. Е, кой мерита тия неистини? Ами вика, това читателите, те си мерят кой е истина, кой не е истина и да го пресяват. И за кво ви? Ето сега четахме от Йоан Кръстацки. Вестници. Християните ще вестници. Той обвинява, той он обвинява другия, а ние не знаеме. Даже самите съдии, ако нема свидетели, не знаят какво да отсъдат. Така че, брат Христо, съжалявам, спирай да четеш вестници. Не, що още? Още. В интернет, от тия вестници отдолу има коментари на българи. Да. Гриви думи, скудат управниците. И изобщо всичко това мина през главата ми му деца. И деца па. Вземе просто да ме освободи, да знам какво да чета и какво да не чета. Добре. И да ми дава много скъпи света, мъжеще, колкото да ги деца се има съпротива. За ти може да нещо да. Значи за Йосиф, втори път се дава едно менгемент, държи ключ. И аз си направих труда, не знам къде се услужиш, ако потърса, какво означава ключа Давидов. Не мога да си спомня, но ще видя какво означава ключа Давидов. Това е и това казва. Менгемент е ключ. Ще се отвори вратата. Добре, пазка. Българите и тяхното благословение. Значи, виждам една икона на един светия, само че не мога да кажа кой е. Прилича на цар, но не е Борис Михаил, а някой друг. Просто съм я виждал някъде, но не знам на кой. На светъл фон, така. Какво е било това? Светия. За политиците. За благословение. Фалшивите политици. Така ми идва тази мисъл, че няма да доживея до средна възраст и много от тях вече ги няма. И когато четах Бакаловото, се вижда, че богаташите и богатството, което те трупат, то ще остане и за другите. Това между другото го пише и на други метали, но в неканоничните книги го прочетах. И този, който каза, че тези книги, нали, са извън Библията, в тях има толкова много мъдрост, че просто нямам думи. Ей, човече съм го решил. Така. И за роднините ни. Значи виждам една разорана земя, готова да се идва. А в далечината на тази огромна земя се вижда една тучна зелена ливада. За родините. Така. Знаете от притчата за сеяча. Едно жито падна къде? На пътя. Изкълваха го птиците. Друго падна на камениста почва, на слаба, песъклива почва. Веднага поникна, защото беше тънък слой почва. Но що изгря слънцето, увяхна и цъкна. Трети паднаха в бурените, паднаха в храстите и бурените. Поникнаха, израснаха, но плевелите, бурените ги заглушиха и не дадоха плод. И само една част от житото пада в добре разорана почва. Това, което Бог прави с роднините ни, разорава почвата. Запомнете ми. Момента Бог разорава почвата в нашите родини. А когато се посее семето, да поникне на добра почва и да даде добър плод. И затова представете да роптаете, това се случи на моя родина, това се случи на баща ми, това на майка ми, това на братовчетки. Случва се, за да бъде разорана почва. Разбрахте ли? И когато се посее, а пък ние трябва да внимаваме къде сеем, защото никой сеяч, докарайте някой селен и му кажете там да отиде пред Александър Невски и да насее площада с жито. Той ще ми си и смее.
Там не се сее. Сее се на нивата, където е разоран. Какво искам да ви кажа? Когато говорите и благовествате и говорите и виждате, че отсреща ви се подсмиват с лукав дух и вътре ви унижават и се опитват да ви хапат и обиждат, млъкнете, това е площад Александър Невски. Не сейте там, няма да става. Не ме разбирайте криво, че в Александър Невски църквата и при православните няма да поникне. Ще поникне и при православните, ако почвата е готова. И затова тия събития, които стават, тия страдания, тия катастрофи, тия болести, тия неща, всичко Бог го прави, за да спаси душите на нашите родини. Добре, има ли друг? Победете две в неделя сутрин има богослужение, което се предава от 9 часа до 10 и половина. И там подробно обяснява какво представлява службата. И службата е свързана и цяло с Библията. Това, което пише в Библията, свещениците го изпълняват. Бенете две. Христос за неговия живот, за неговото вървене, влизане и излизане в храма, в Йерусалим и така нататък. Влизането в света е светих. Всичкото това го пише в Библията, така че това богослужение не е направено. Така. Това Бог го учредил. И от нас иска да имаме любов помежду си и да живееме православни, католици и евангелски християни в мир и да си помагаме с любов. Амин. И тогава Бог ще ни благослави. Амин. А когато казваме, те не са в истината, само ние сме в истината, това смирение ли? Гордост. Гордост. И за символа на вярата виждаме един свещено служител, митрополит или някакъв служител е, с официални одежди пред микрофон. Сега искам това да ви кажа, че ние винаги, когато имаме Господна трапеза, правиме отричането по мирния договор, нали, и от наследствени грехове. Обаче символа на вярата, ако го вярваме, ние подновяваме завета си с Бог. Ако го вярвам, вярвам в един Бог, Отец, Вседържител. Ако го вярваме, ние подновяваме завета си и заявяваме пред цялата сила на врага, пред ангелите и дяволите, че вярваме в един Бог, Отец, че вярваме в един Господ Исус Христос, че вярваме в Святия Дух, че вярваме в една църква, една, не 50-та, не баптистка, не конгрешанска, не 50-та, не православна. Една Христова, Вселенска, Апостолска църква. Тя включва всички новородени християни от целия свят. Всички новородени християни. Там са в тази църква. Добре. Антонио. Тът е за Йонка. Виждам един колездач, който караше на задна гума. На задна гума, спрят, слезе от колелото, обаче това беше на някакъв тъмен фон. Фестивал. Не, тъмен фон беше, като мрачно. Ами, Йонки, ще дойде някакъв, който да ти показва някакви номера. Това са номера, нали, надзадно. Изправи се, вижме кой съм аз, нали. Не му вярвай. На такъв, който ти се представа, че е голем някакъв, хайде да не говорим, светец или някакъв герой, стой на страна от такива герои. А освен това означава, че ще се опитват дявола да те примчи в някакви разправи. Може да е в работата, може да е с някои колежки или някои братя, сестри, пази се от разправите. Смирявай се, млъквай, защото един е като млъкне и свадата се прекратява. А един е като продължава да упорства и да доказва, не дай да доказваш колко си права, че не си невинна, не доказвай, че не си невинна, защото сега ми се обади една сестра, ми се
онзи ден ми се обажда, колко е невинна, невинна, и аз си казвам, явно ти си самата невинност. И тя каза, ами да. Ами да. Бог да я благослови, не и всички останали. Абе, ние сме, ето казваше онзи брат Иван, едно дърво, па Господ като почне, вика, от мене стигне там до вратата и ни удари по един път и ни попита, знаеш ли с който удари? Всеки ще каже, да, Господи, знам. Нали знаем? Всеки знае. И затова сме дошли да кажем, съжалявам, Господи, прости ми, Господи, помогни ми, Господи, от днеска за напред да бъда твърд, да отсичам, да отричам греха. Отсичай и отричай. Това иска Господ. Отсичай, каза, идва ти съблазън. Няма да стане. Не можеш, знам, че не можеш. Не можеш, ако си обладан. Няма да можеш. Алкохол, цигари, хазар, секс. Не можете. Не можеш, защото се обладат. Тогава, Господи, побързай ми на помощ. И всичко се укротява. Побързай ми на помощ. И той ще дойде и няма да ти се пие. Обаче, пие ти се алкохол, който пият. Няма да стане дявол. Няма да пие. Пуши ти, няма да запала цигара. Е, това е, направи го. Говори сам на себе си. Петре, се едно за себе си. Няма да запала цигара. Няма да пипна чашка. Няма. Няма да играя на тото. Няма да играя на лотария. Няма. И той ще отстъпи. Той ще отстъпи. Добре, продължаваме така. Имаше 5-6 души болни от шизофрения. Така. Значи, напред Дракуляк, един танк изпочва някъде, мина през ограда или с града или някакво беше мина. През нея и то не знаеш, Дракуляк не е такива неща. Това беше за болните хора. За болните от шизофрения е необходима силата на духа. Да се молиме Бог да облече църквата си в сила. И когато дойде един човек болен от шизофрения, и му кажеме на този дух на шизофрения, на самовнушение и на внушение вън, той да изпищи и да напусне църква. А този символ, танка, е символ на силата на Святия Дух. Силата на Божия Дух. Да се молим и за тая сила. И когато се молите в дома, сила дай Господ. Защо? Исус го каза, и го казвам аз. Стойте в Йерусалим, докато се облечете в сила. И ние трябва да се облечем в тая сила. В сила, защото мнозина го тълкуват в сила само да може да приказвам. В сила да говорим и като латен. А сила, като кажем една дума и бесовете да се покоряват. Защото отидаха синовете там на оня главен свещеник, некои го тук пише първо свещеник, и казаха в името на Исуса, когато Павел проповядва, ви заповядваме да напуснете този човек. А човек, който беше обладан, какво им каза? Исуса знае и Павла познава, вие кои сте. И като налетя върху тех, съблече ги голи, ги нарани, ги напи и ги изгони. Защо? Защото отидаха без да са облечени със сила. Без да са облечени със сила отгоре. И сега, добре каза тая от Ботонец. Тук има един, вика, Здравко, който е болен от шизофрения, никой не се грижи за него, той ходи да работи, целия наранен, църквата, викам, там Ботонец има 50-та църква, защо не го заведеш там? Абе, заведо го, ама хората нямат сила. Нямат сила. Защо нямат сила? Защо нямаме сила? Ами колко време се молим? Как се получава тази сила? Колко време се молеха там на 50-ница? Денем и нощем заедно общуваха и се молеха и викаха. И викаха към Бога. Затова да се молим и Господ да ни изпълни със сила. Добре. Амин. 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 Амин
Сега, от Бога ли не, един малко съм притеснен и съм такъв, че виждам една кокошка, бяла с нанна петна някакви, на краката и някакви тежести на тази кокошка. Вързан. Не, двата крака са с тежести и едва отстъпва, ама едва, все като препарирана. И това става въпроса за нас тук. Затова го казвам, ако не знам от Бога. За кой? Не, за нас, ако се молихме вече на края на молитвата. Тук е Бог да ни така, и тая кокошка се не дава, нали? За кокошката горе-долу знаме за какво става въпрос. Не знам, може това да изобличе и за църквата. Тук като стана въпрос да шизофрениците, тук ми идва едно изкуствено цвете. Вижда се, цвете се показва, обаче той като изкуствено или като изсъхнало. Ами, тия хора болни от шизофрения трябва искат да усетят благоуханието на Божията любов в нас, в сърцата ни, а ние предлагаме едно изкуствено цвете. Една теория, едни приказки, а те не чувстват любовта към тях. Напротив, бягаме от тях. Бягаме, защото ни е страх. Нали? Страх ни от такива хора. А то е трагедия. Не знам, помните ли, ходихме в Раздол? Някой от вас беше ли там? Раздол. Каля. Не знам колко хора са там. Много 80. Жени, всичките болни от шизофрения. Много жени. И там, като говорех с сестрата, медицинската сестра, викам, всички тия хора се занимават с окултизъм. А, не е верно. Викам, избери ми една от тия сестри. Я доведи при мен. И я питам, на кафе гледала ли си? Не. На карти? Не. А на ръка? О, на ръка това е наука, това е хиромантия. И викам на медицински, ето, от там, от тая наука, която се рекламира по телевизията, и от още една наука, астрология, която се рекламира, от там събира хора и ги праща по психиатри. По психиатри. Ама тук, вика, има жени и на дипломати. Ама няма значение, той дявола не провира и дипломати, и какви ще да са. Колкото са жени на дипломати. Трагедии, трагедии, трагедии. И това е положението, защото не се учи вероучение, съпротивляват се атеистите, окупирали са Министерство на просветата с зъби и ногти, бранят този атеистичен сатанински дух да не се учи в училищата цакън, децата да не прогледнат духовно и осъкатяват и ослепяват децата на България. Горко им на тия антихристи в Министерство на просветата. Горко им ще се пържат в ада. Осъкатяват и ослепяват децата на България. Като пречат да се учи вероучение. Това е истина. Това е истина. В момента го виждам министъра на кладата. Нема толкова бързо да ги качи в кладата, Панчо. Но ако не се покаят, вие чухте това, Данил, какъв беше? Докато аз съм министър, вероучение България няма да има. Какво значи това, бе? Какъв си ти? Бог ли си? Ма ние сме виновни, защото църквата не си знае властта. Измети ги ти антихристи от Министерство на просветата, Господи. Амин. Добре, друг има ли да каже нещо? Намерих стиховете за ключа. Моля? Стиховете за ключа намерих, стихове. Ключове, да. И ключът Давидов ще тура на менете му. Той ще отвори, никой не ще затвори. Той ще затвори, никой не ще отвори. Това е Исаия 22. Чак, че по-близко. Добре, добре, чув. Горко вам, законници, задето взехте ключа на познанието. Сами не виждате и на визичка. Добре, че и още. И на ангела на филаделфийската църква напиши. Тъй казва светият истина, оня, който има ключа Давидов. Който отваря и никой не ще затвори. Затваря и никой не ще отвори. Това са стихове за ключа. За
Еми за този, Йосиф. Да. Значи да обърне внимание на тия неща и да търси да бъде отключен и освободен. Така, минаваме към друг. Има ли някой? Някой откровение? Няма. Минаваме към втората част.